17. Наближава есента на 1935 година, втората есен на заточението на Саша. Плевнята беше завършена и Саша отново нямаше работа. Той ще тръгне по река Суга и той, вече самотен, ще бъде напълно откъснат от света. Заредени есенни дъждове. Селото изглеждаше пусто, кучетата се скриха. Саша препрочиташе стари вестници, стари списания, знаеше ги наизуст през лятото на 1935 година, Зида заминава на почивка при дъщеря си, но до 1 септември не се връща, в училището е изпратен друг учител. Значи тя си отиде завинаги изчезна от живота му. Едва през зимата Саша получи писмо от нея. С Богом, Саша, благодаря ти за всичко, което ми даде. Пожелавам ти свобода и щастие. Помни ме понякога и редовете на Есенин. Но няма да те забравя и в моята скитаща съдба на близки и далечни хора ще говоря за теб. Писмо без обратен адрес, печатът върху плика е нечетлив. Като цяло изчезна. Защо? Заради дневника, но той искрено се разкая тогава, поиска прошка, отношенията им сякаш се подобриха и въпреки това, очевидно, белегът остана. И въря. Саша мислеше за нея, зи да го усещаше, въпреки че не показваше външен вид, не ревнуваше. Може би друго. Видях, че връзката е отнета от Хангара. Саша също ще бъде отнета, може би не е искала това да е с нея, а самата тя си тръгна, не се върна. Сигурно е поступила правилно. Саша не изпрати писмо до Сталин. Винаги се е смятал за политик, комсомолски лидер, някога е мечтал да влезе в Свердловския комунистически университет. Какъв политик е той? Политиката изобщо не е това, което си е представил в младостта си. Нещо просто, праволинейно, честно, идеологическо, без интриги и измама. Наивен глупак. Затова дойде тук. Ако беше истински политик, сръчен, гъвкъв, щеше да разбере, че в празничния брой на стенния вестник не може да не се споменава името на другаря Сталин, не може да се поставят епиграми върху тях под портретите на барабанистите на обучението – не може да се влиза в конфликт с учителя по счетоводство, ако той се прикрива зад марксизма-ленинизма. И ако сте били изтеглени на партийно събрание, тогава трябва да се покаете и да признаете грешките си. И след като Солц го възстанови, нямаше нужда да влиза в конфликт с Баулин и Лозгачев. Истинският политик знае какво трябва и какво не трябва, какво може и какво не може. Той можеше да живее прекрасно, да вярва свещено в идеята, както вярват милиони хора в нея. Да работи, да се занимава с работата си, отново, както се занимават с работата си милиони хора, които вярват в комунизма и не влизат в политиката. Политиката не е за него, политиците са амбициозни, стремят се към власт, към запазване на властта. Това неизбежно води до политиканство, до интриги, озлобление, лъжи, коварно унищожаване на противници, както се вижда от последния процес той отиде в технически университет, вместо хуманитарен, исторически, защото обичаше, познаваше историята, но може ли историкът да участва активно в социалистическото строителство? Стар документ, намерен от историк, и му донесъл слава какво струва в сравнение с тухла, положена от зидар в основата на домен на пещ. Документът е миналото, домна е бъдещето, така разсъждава той винаги, Обеден, че материалните ценности са отрешаващо значение за човечеството като цяло и особено за Русия. Тя трябва да се превърне от изостанала в напреднала, от аграрна в индустриална, мощна пролетарска държава, крепост на предстоящата световна революция. До архивни изследвания при това, разбира се, без духовни ценности, човечеството също не може да съществува. Саша обичаше литературата, четеше както на руски, така и на френски, четеше много лесно запомняше поезия, никога не плачеше дори в детството, можеше да пролее сълза над пронизваща линия. Съквартирантът му Михаил Юриевич попита, Саша, защо не пишеш? Защо да пиша? Човекът, който пише, свиква компетентно, литературно да изразява мислите си. Способността за писане е първият признак на интелигентност. Преди това в класическите образователни институции това се преподаваше, въпреки че писателите не бяха обучени. Спомнете си царско село-лицей. Ако нямаше ръкописни лицейски списания, литературни кръгове, импровизирани стихотворения, дори разкази, епиграмни схватки, т.е. всичко, което сега наричаме литературна самодейност, не съм сигурен дали бихме имали пушкин. Писането, дори и за себе си, развива наблюдението, въображението, фантазията цивилизова човека. Мисля, че правите голяма грешка. Саша често си спомняше Михаил Юриевич. В стаята си той седеше с часове като дете. Михаил Юриевич му хвърляше ту една книга, ту друга. Чист, достоен, прекрасен човек, непоколебим в своите възгледи и убеждения. Царско село. Лицей. Саша се засмя това, звучеше особено вярно тук, в линка на хангара. На хангара той не само не водеше дневник – дори не правеше бележки в тетрадка. Спомних си адресите на майка ми, баща ми, Марк, сестрите на майка ми, това е достатъчно. Нямаше и бележник. Утре ще дойдат с претърсване отговорете кой, кой е. Споменаването в бележника му може да унищожи човек. Само да не умра в тази месомелачка. Само да го пуснат, когато изтече срокът. Разбира се, те ще бъдат освободени с минус, с забрана да живеят в 20 или 30 града, ще поставят отметка в паспорта, за да го вземат отново при първата възможност. Задължително трябва да попълните анкета. Той може да работи като шофьор, но служителите на персонала седят на всяко превозно средство. Проверяват всички, няма да скриете криминално досие. Така че нито институцията, нито предприятието не могат да влязат. Трябва да намерите нещо, което да ви позволи да не попълвате въпросници. Но какво? Свободна професия. Каква? Той не знае как да рисува да пее, няма глас, никога не е опитвал актьори, освен това в театъра също попълват въпросници. Напразно той не се научи да свири на акордеон с бутони от Феди, можеше да свири на дансинги, на сватби, щеше да прекъсне по някакъв начин. Но сега е късно да учи, ведя скоро си тръгва. Псевдоним това е най-важното. Само под псевдонима той ще се скрие от всевиждащото им око, от всечуващите им уши. Но само писатели, поети имат псевдоними. И за това е необходим талант. Но той няма талант. Михаил Юриевич го посъветва да пише. А в училище имаха литературен кръг. Момчетата четяха стиховете и разказите си. Саша не отиде там. Смешно е да чете безпомощни опоси, когато има Пушкин и Толстой, Балзак и Шекспир. Но той отиде на уроците на историческия кръг, воден от учителя по история Алексей Иванович Стражев отличен учител, умен човек, прекрасен разказвач. Те работеха в кръг по теми. Саша избра историята на Великата Френска революция. Алексей Иванович похвали работата му. Веднъж дори го поканих в дома си и дълго разговарях с него за есето на Саша. Сен Жуст, опит от политически и психологически портрет. Той каза, че с течение на времето, ако Саша се занимава сериозно с този период, той ще помогне за публикуването на някои от неговите произведения но Саша не се занимава с история, постъпва в транспортния институт, но не губи интерес към историята, чете това, което идва под ръка. А след Великата Френска революция, дори събира книги, когато има възможност да купи нещо. И сега може да дойде по-удобно. Хубаво е, че той помоли майка си да му изпрати тези книги през зимата. Тук те са на бюрото му. Книги на Матес, Жорес, преведени от Френски Лефевр и Кардел на Френски, статии на Маркс, Енгелс, Ленин, свързани с Великата Френска революция, книги на Лукин, Тарле. Всъщност, той има материал. Разбира се, историческите произведения не се отпечатват под псевдоним. Но ако ги измислим, пише месета или разкази за Робеспиер, Сен Юст, Дантон, Марат, за убийството на Марат от Шарлот Корде, за екзекуцията на Луи II и Мария Антуанета, за борбата на якобинците с жирундистите, за превземането на бастилията, за създателя на марсилезата Руш Дюлила, за Мирабо Лафает и трагичната съдба на утопичния комунист Бавев. Колко имена, колко събития, колко революционна романтика. Саша не остави спомен за историята под знамето на обувката на Алтаев за хуситските войни. Като дете той го чете с ентусиазъм, както и другите му истории, освободителят на робите, за Линкълн, черната смърт, Потигото на инквизицията, всичко това бяха исторически истории за деца от ерата на народните движения и революции. Тогава като порасна, той разбра, че историите на Алтаев са повърхностни, наивни, сантиментални, но за децата са забавни според сюжета, действията на историческата личност винаги са интересни, Научи, че Алтаев е псевдонимът на писателката Маргарита Владимировна Емщикова. И така през целия си живот тя живееше под псевдоним, и преработваше исторически истории в забавни книги за деца. Може би и той ще успее. Какво какво, но той знае историята, знае как да използва исторически източници, Алексей Иванович го научи на това. И няма друг изход. Саша започва да пише първата си история за Сен Жуст. Добър или лош, той не знаеше, но пишеше. Ако при нов арест, претърсване намерят тези документи, той ще каже, пише есета и истории за деца и младежи. Те, разбира се, ще се усмихнат. Писателят потърси. Но тук няма състав на престъпление. Всеки има право да пише истории. Те не са антисъветски, напротив, за революцията, която Маркс, Енгелс и Ленин оценяват много високо. Владимир Илич Ленин го нарече Великата революция. Важното е да пишеш повече. Основният разход сега беше керосинът. Саша пишеше докъсно през нощта и, ставайки рано сутринта, се втурна към масата. В тези страници бъдещето му, свободата му. Няколко пъти преработих всяка страница, всяка глава, а след това и цялата история. Преписах окончателната версия в два екземпляра. Той нямаше копие. Едното за себе си, другото за майка си. Никога не се знае какво може да му се случи, въпреки че историите ще бъдат запазени. Саша бързаше да ги изпрати на майка си с първата зимна поща. Но когато пренаписах, отново нещо не ми хареса, отново го преработих, изглеждаше, че няма да има край. Саша изпраща първите си истории за Великата Френска революция на майка си едва през зимата на 1936 година. Има свободно време, затова се отдавам на перо, само не показвай на никого. Саша отиде само при Феде. В тесния му магазин имаше специална миризма на комари и хранителни стоки, Уютна, приятна, вероятно защото се различаваше от отвратителните селски миризми. Броячът е широк блок за рязане, везни, подобни на рокер, висят от тавана по стените на рафта, върху тях тютюн, кибрит, тухлен чай, копчета, конци, изстрел в медни саксии, парчета олово, бутала в тенекии, барут, захарни глави в синя хартия, веднага парчета селски плат, чинт, картица, маниста, Ефтини пръстени, обеци, вериги, забити в стената. Всяка игла, всеки пръстен струва пари. Трябва да следите всичко, да отговаряте за всичко, да питате за всичко. И всичко трябва да бъде продадено, продадено, докато се влуши, застоя, изгнило, излезе от цената. Ревизорът ще се натъкне, нахрани го, пой напълни глътка алкохол и го остави на пътя. Ревността също беше уютна. Той управляваше. Саша не си представяше себе си зад тезгяха, но момчето обичаше смачкването на Смоленския пазар. В началото на 20-те години Москва беше гладна и той и майка му заминаха за лятото при дядо си, в малък град в Черниговския регион. А там Саша също обичаше да се наслаждава на пъстър, живописен украински базар. Федя посрещна Саша сърдечно, имаше достатъчно време за комуникация – стоките вече не му бяха внесени. С първата шейна в мозга ще пристигне нов продавач, а Федя е записана на курсове в Красноярск от 1 януари на 36-та година, ще започне да учи и две години по. Късно ще стане председател на районния потребителски съюз и ще погледне към властите, ще бъде оставен в Красноярския регионален потребителски съюз. Окразите вече са ликвидирани, знаеш ли, по площите преминахме и по краищата. Регионът означава, че някои руснаци живеят, а регионът е мястото, където освен руснаците живеят и други нации. Тунгуси, в днешно време е Венки, Хакаси, Долгани, Ненци, за това се нарича регионът. Всичко ще бъде наред. Какво да правят тук? Няма движение. В Райпо не можете да изгребвате от продавачите, отгоре всички изпращат обучени. И кого виждаш в мозъка, не виждаш никого, няма с кого да търгуваш, какво да правя? Седнете, кълвете. Катерицата си отиде, ловът изчезна, но никой няма пари. Баща и майка ще умрат скоро. Мария се омъжи. Лариска, и какво ми е лариска, окабеляване? В Красноярск ще взема жена си за град, а не за село, образование, за да не изглежда публично в пропаста. Така Федя нарисува блестящото си бъдеще за себе си, без изобщо да се смущава от факта, че пред него е човек, който остава в изгнание. И не знае какво го очаква след изгнанието. Фет имаше твърдо убеждение в справедливостта на структурата на света. Така че, това означава, че трябва. Някои отиват нагоре, други надолу, трети остават на местата си. Всеки трябва да се задоволи с това, което му е определено. И ако всеки се качи на шефовете, тогава ще се случи пълна бъркотия. Редът тогава означава, когато самите шефове определят мястото му за всеки. В Фет имаше и нещо друго. Саша се срещаше с селски комсомолски активисти, никой от тях не мислеше за кариера, за лични облаги, бяха отдадени на обща кауза, интересите на партията бяха единствените за тях. За Феди единствените бяха собствените му интереси, той искрено прие това за даденост. Откъде идва това? Неразвитост, неграмотност или признаци на нещо ново, нов тип активист, чието черти Саша вече виждаше в Лозгачев и Шарок тогава му се струваха единични, а те, оказва се, придобиха масов характер, създава се нов обществен тип. Но освен Федя нямаше с кого да общува и Саша го прие такъв какъвто е. Обикновено седяха в килера, пиеха. Понякога Федя вземаше акордеона и, играйки заедно, пееше на едно прекрасно място, на брега на реката, имаше красива къща, в него живееха рибари. Там живееше рибар със съпругата си рибарски труд. Те имаха три сина, красиви мъже, дори къде. Един обичаше селенка, другата е партийната и третият млад, жената на ловеца. На това място Федя замълча, направи мистериозно лице, намигна на Саша. Ловец се събра в гората. Отидете за катерица, срещнах циганка, умееше да гадае. Разпръсна всички карти, страхувах се да говоря. Жена ти не е вярна, крал тамбур лежи, и тогава за нея. И гроб. Шест казва. Ловец развълнуван, платих на циганката. И побързайте на коня. И побърза към къщата. Той кара до къщата. И вижда, на верандата, жена му в прегръдките му, целува рибар. Той свали пушката си. Стрелял е по рибаря. Рибар падна на земята. И кървеше. Когато звънецът звънна над вратата, Федя излезе за кратко в магазина, не разговаряше излишно с клиентите. Предпочиташе да седи с Саша. Ако закъсня, тогава дойде самият Иван Партенович, председател на колективното стопанство. Но Иван Партенович обикновено бързаше, мрачен, загрижен човек. Саша не обърна внимание, но не му направи нищо лошо. Саша не съществуваше за него. Имаше само колективна ферма. Необходимо е да се възобнови разрушеното земеделие. А обработваемата земя вече е обрасла с млада гора. Необходимо е отново да се изкоренява, но няма селени. Селените се разпръскват из градовете. Необходимо е да се даде нещо на колективните фермери за работни дни, но няма какво да се даде. Саша видя безплодността на усилията си, съжали, въпреки че разбира се не забрави този случай и беше предпазлив с него. Но Федя говори добре за Иван Парфенович, разумен човек и ти даде работа. Накрая Федя обяви, че вечерта той и Саша ще отидат да ловят риба. Водната трева легна на дъното, водата просветна тази, рибата все още не е изчезнала. А нощта на седна трябва да е тиха, тъмна, може би няма да се обади. Спете след обяд, за да не спите в лодката през нощта, и докато слънцето се обърне вечер, елате, помогнете да оборудвате лодката. Сложи си шапката с козирката. Саша не си легна, никога не спеше през деня, върна се при Феде за кратко. Те отнесоха коза рот мангал в лодката, смола, сухи клинове, набодени от смолисти борови пънове, събориха затвор с осем зъба, прикрепен към ратовище. Сух стълб с дължина метър и половина-два до края му беше вързан дълъг силен канап с поплавък в края, както обясни Федя, в случай, че се натъкне на, например, и раненият, напускайки, ще изтръгне затвора от ръцете си. Така ще дръпне, каза Федя. Не можеш да устоиш на краката си, ще излетиш от лодката. Таймен ще удари пут в три задръжте, опитайте. Федя фиксира козата на носа на лодката, сложи смола, запали я, отраженията на огъня тичаха през тъмната вода с червени петънца. Ще седнеш на кърмата, каза Федя. И аз ще работя остро, после ще ти дам. Гребете тихо, не плашете рибата, така че дръжте по брега. Като ударя, дръж лодката, тихо гребейки с гребло. Саша се движеше по брега катранът пламна, светлината падна върху водата. Федя затвора застана отпред на десния борд. надникна в светло петно. Тихо се движеше с лодката. След това със сила удари затвора. Водата се замъгли. Саша спря да гребе. Само притисна греблото отстрани, за да не обърне лодката, да не я отнесе от течението. Федя се облегна на затвора. Очевидно имаше голяма риба. Той го извади, хвърли го на дъното на лодката таймен наистина се оказа голям. Саша отново тихо премести лодката напред. Те се качиха на лагера, Федя победи без пропуск. Дъното на лодката се напълни с риба. Дебелите коремчета, штуки, таймени бяха големи, но нито един трипот, както обеща Федя, не се натъкна. Федя победи само Едрия, пренебрегна малкия. Стани! Най-накрая каза Федя. Подаде на Саша затвора, хвърли смолие в огъня, Седна на кърмата, изравни хода на лодката. Саша взе затвора, застана на мястото си, той беше обзет от вълнението от лува, опита се да се овладее. Няма да стигнете до рибата с треперещи ръце. Лодката бавно, безшумно се движеше напред, лъч светлина падаше върху водата, Саша ясно виждаше дъното, пясък, камъни, паднали водорасли, черупки, листа, но нямаше риба. С лявата си ръка Саша натисна капачката по-дълбоко на челото си. Федя беше прав. Не можеш да направиш без козирка и изведнъж лъчът изплува върху дългото тяло на таймен. Рибата стоеше неподвижна, сякаш объркана, не разбираше какво се е преместило върху нея. Само тихо движеше перките си. Саша се напрегна, изведнъж проблясна мисъл. Ако получа този Таймен, ще изпратя писмо. И веднага удари затвора със сила. Зъбите с хрускане влязоха в гърба на Таймен. Водата се замъгли, ратовището в ръцете на Саша трепереше, той се наведе върху него, притисна рибата към дъното. Всичко изхвърли го, тихо каза Федя. Саша протегна затвора, огромен Таймен все още трепна по зъбите. Саша го хвърли на дъното на лодката, в купчина риба, която вече биеше там, извади затвора. Добре, ще получите риба, каза Федя. Саша не вярваше в знаците но скритото в лодката затвърди решението му. От ден на ден ще върви суга, утрешната поща ще бъде последната и ако той не изпрати писма с нея, тогава всичко ще бъде отложено до зимния път. И ако го изпрати, скоро ще стигне до Москва. И изведнъж, изведнъж, той все още попада на масата на Сталин. Саша внимателно пренаписа писмото, запечата плика. Москва, Кремъл, на другаря Сталин, залепи печати. На следващия ден пристигна пощенска лодка. Пощальонът видя препоръчаното на плика, предупреди. Разписка през зимата, разписки бяха написани в кежма. Хвърли писмото в чантата, седна на греблата. И писмото на Сашино отплува надолу по хангара до Москва, до Кремъл, до другаря Сталин. 18. през декември 1935 г. пристига първата зимна поща. И в същия ден, Лидия Григориевна Звягоро беше изпратена в Красноярск. Изпратиха сани розвални от кежма, Саша сложи в тях и двата си стари куфара, вързани с въже, върна се, взе тарасик, увит в топъл си в шал, носи триъгълна шапка и сиво туристическо пълто. Пошегува се Саша. Тарасик прошепна нещо тихо. Какво си тарасик? Мъртвите не стават от ковчега. Видях, когато папката на мама умря. И лодки не плават. Ти се излъга. И погледна Саша укорително. Лариска стоеше на верандата и ревеше на глас. Спри, Лариса, каза строго Лидия Григориевна. Плашища раз. Лариска притихна, само ридаеше, подсмърчаше и избърсваше ръба на шалчето. Лидия Григориевна протегна ръка към Саша. Довиждане, Саша, благодаря ти за това, което направи за мен. Какво направих за вас? Саша се засмя. Правя. Благодарение. Може би пишете от ново място. Тя се засмя, на грозното й лице, усмивката изглеждаше гримаса. Едва ли ще се наложи. Спектакълът те първа започва. Кароцарят разтърси и юздите. Плазгачите скърцаха, розвалните тръгнаха, кароцарят вървеше наблизо, след това седна на леглото, отново разтърси юздите, конят се втурна по фино коловоз, Саша ги наблюдаваше, шейната се отдалечи и накрая изчезна в гората. Лидия Григориевна нито веднъж не се обърна. Тарасик не погледна назад. Сега Саша остана сам в мозъка. След като изпрати Лидия Григориевна, Саша се върна от дома и седна да подреди пощата. Имаше много писма и вестници, изпратени от Москва през лятото и есента. Мама написа, че е намерила и ще запази книжката и шофьорската книжка до пристигането на Саша. Книгите, които Саша поиска, бяха изпратени. Писмото беше добро. Изчислението на Саша, че молбата му да намери документите ще успокои майка му, се оказа правилно. Варя пише, че е влязла в строителния институт за вечерния отдел. Въпреки ежедневието и скъперничеството на подобни съобщения в писмата на майка ми, имаше нещо обнадеждаващо в послеписите на Варин. Животът продължава, документите му са непокътнати, чакат го, той ще може да работи като шофьор. От книгата с кредити става ясно, че всъщност е завършил института. Разбира се, това са парчета хартия, и ако не бъде освободен, няма да има нужда от тях. И все пак нещо официално-веществено, някакви струни към бъдещето. Те обаче могат да бъдат полезни дори в лагера. Те няма да отидат на дърводобив, а ще дадат работа по специалността си. Нямаше отговор на писмото до Сталин. Преди февруари-март, Саша не го чакаше. Той отново пусна брада. За кого? И за какво да се обръсне тук? Въпреки студовете, януари беше тук, ходеше на ски, опитваше се да ловува, макар и безрезултатно. Веднъж той срещна скиори в червеноармейски каски. Саша слезе от пистата, отстъпвайки. Той е сам, а има петима. Те също спряха. Здрасти, татко. Те го кръстиха баща, вероятно заради брадата. Здравейте, Саша погледна с интерес червената армия. Саша никога не е виждал червеноармейците тук здрави, млади, червенобузи, момчета с мразовити вежди и мигли, във вълнени половери, памучни панталони, якета с кожена яка, филцови бутуши, обшити отдолу с кожа и филц, кожени ръкавици, физолирани каски с шапки. Зад всеки има къси ръчни шини. Какво село е това? Попита първият червеноармеец. Мозга. Точно така мозга. Колко до кежма? 12 километра. Точно така, потвърди скиорът. Така трябва да бъде. Откъде сте? Попита Саша. От Нижне Ангарск. Чухте ли за ски бягането Байкал в Баренцово море? Не. Трябва да четете вестници. Татко, грамотен ли си? Грамотен. Усмихна се Саша. Грамотен. Така че прочетете. Почитам. Какво има в шейната? Спални чували, къмпинг, собственост. Маршрутът е 4000 км. Саша поклати глава. Много скиорите стояха облегнати на пръчки, почиваха. От колко време идвате? Идваме месец, байкалският хребет се провали. Знаеш ли байкалския хребет? Знам. Скиорът удари устни. Умира и трудно. Склоновете са стръмни, непроходим храст, ураганен вятър, студове. Виждате ли, ожесточени. Изкачихме шпорите с ски в ръце. И когато се преместиха тайга, няма писта, вървяха по девствените земи, полагаха пистата. Имаш го, съчувства Саша. Грешна дума. Основното е, че сме извън графика, закъсняваме. Вече пет дни ни чакат в Кежма. Базата е там. А от Кежма къде? От Кежма охотно отговори скиорът. Отдавна, очевидно, не е говорил с непознат. От Кежма ще отидем до подкамен на Тунгуска. Той се изправи. Добре, татко, говорихме с теб. И се обърна към своите спътници. Да тръгваме ли? Отида. 12 километра бързаме и там в банята, ще се парим, ще си починем, ще спим. Той вдигна пръчка, посочи отряда си. Запомни, татко, исторически момент. Видя големия Северен маратон със собствените си очи. Маратон, знаеш ли какво е това? Знам, усмихна се отново Саша. Ти, татко, очевидно си образован. Ловец или какво? Ловец. Как ще ви запомня, как се казвате? Най-големият се забив гърдите с ръкавица. Аз съм Егоров Евгений, а тези посочи той на другарите си Попов Иван, Коликов Андрей, Бражников Константин, Шевченко Александър. Ще го запомниш ли? Запомня. Задължително. Ето, и кажете на децата си и на внуците си. Видях, казват те героите на големия северен маратон. Хайде, татко! И те тръгнаха напред към кежма с небрежната, уверена. Практикувана стъпка на опитни скиори. Саша ги гледаше с завист и тъга. Свободни хора, отидете от езерото Байкал до Баренцово море. В младостта си рекордът беше третиран зле. Спортът не е за шампиони, а за масите за тяхното физическо възпитание. И все пак е добре, когато хората изпитват своите сили, възможности, воля и характер по този начин. И колко щастливи са те, без да знаят какво е връзка, какво е робство още през лятото, в майския брой на вестника, той прочете, че петимата смели скиори след 151 дни бягане са завършили в Мурманск на 30 април 1936 г. в 18 часа. И тогава, след среща с скиорите, Саша изчака отговор на писмото си до Сталин. Февруари, март, април обаче минаха и отговорът така и не дойде. Все още имаше студове, в гората лежеше сняг но по него вече се виждаха следи от зайци и лисици, птици все по-често летяха от дърво на дърво, слънцето печеше. Първите размразени петна се появиха по склоновете обърнати на юг, а седмица или две по. Късно нямаше снежинка на слънце, планински реки, все още оковани след покрайщата, изворите оживяха. Виелици, снежни бури, припомняния бяха заменени от топли, почти летни дни, Слънцето стопяваше снега пред очите ни, излагаше пожълтяла трева и съхнали, слепени листа. И накрая ледът тръгна по хангара, фрагментиран, замръзна в тесни проходи между островите, по остри завои, по нежни склонове, натрупан от гигантски азовир и ден, два по-късно, счупен от тежеста на водата, натрупана по-високо по канала, се втурна надолу с цялата маса с бързината и рева на водопада. Огромни ледени късове се биеха по бреговете, блъскаха ги и ги унищожаваха, отрязваха малки острови, разкъсваха и отнесоха високи дървета заедно с блокове камъни, откъснати от скалите. Ледът мина, ангара се върна на брега, листвениците започнаха да цъфтят, обвити в опушена слана, глухарите пееха в сутрешната зора, отлетяха на земята с шум течеха. Преди Саша обичаше пролета, тя го вълнуваше. Светът беше изпълнен с радост и надежда. Тук, на хангара, пролета означаваше самота, купнеш мрачни предчувствия. Пощата беше прекъсната единственото нещо, което го свързваше със света. Вестници, книги, писма се четат, препрочитат, няма с кого да кажат дума. Федя си тръгна. В топлите слънчеви дни Саша излезе на брега на ангара. Мъжете катереха лодки, обърнати с главата надолу. Жените разглобяваха и закачаха мрежи на колове. Саша седна на дърво, изхвърлена от водата, седеше с часове, гледаше реката към далечния бряг, отвъд който беше матера континента, страната. Дойде гърбавият селянин Степан Тимофеевич, с когото Саша се че краварника. Защо седиш, Шрея? Седя, няма какво да правя, така че седя. Ела с нас, или смоли, на брега лежаха две илимки, големи покрити лодки с палуба за превоз на стоки. Саша стана, помогна да обърне илимки на реброто. След това те бяха изсушени, оплътнени, смлени с гореща смола, оставени да изсъхнат на слънце, така че след наводнението да бъдат предадени на Иван Парфенович във водата готови. Иван Партенович отново отписа трудовите дни, спечелени от Саша, на собственика си. А през лятото, когато Саша косеше на островите, той също отписваше работните дни на собственика, за което той го държеше безплатно в апартамента и го хранеше добре. Но работата не спаси, копнежът все по-често падаше върху Саша. Малко повече от 6 месеца останаха до 19 януари, крайната дата на неговия мандат. Ще добавите ли нов? Ще влязат ли в лагерите? Писмото му не стигна до Сталин, беше глупаво да се надяваме на това, подшито в бизнеса или хвърлено в кощето животът изчезна. Дори да го оставят тук, за да се засели, какво ще прави, да се обгаря, както казваше Лукешка. Да се ожениш за неграмотно момиче, което вечно дъвче сяра, смолата, извлечена от пънове на лиственица, запазва зъбите си, предпазва от скорбут. Саша се опита да го дъвче, за да пуши по-малко, но не се превърна в навик. Сладко-сладка маса, дава смола, и се придържа към зъбите. Всичко тук беше досадно, всичко беше уморено, ридаещо. Славейчик направи правилно, като избяга от тук. Оцелял това означава, че сега в дивата природа хванат. Това означава, че седи. И какво от това? Други не избягаха, но все още седят. Соловейчик имаше поне някакъв шанс за свобода. 19. Шарок беше единственият оперативен служител, който беше извикан на среща при Молчанов. На масата седяха ръководителите на отдели и отдели, техните заместници и помощници, вероятно 30 души, а може би и 40. Шарок не се занимаваше с изчисления, видя само, че той е единственият тук, с една траверса, останалите, с две, три, а някои и с комисарски звезди. Молчанов, тъмно кафяв с просто приятно лице, над средния ръст, плътно съборен, въпреки външната си сухота, не беше лишен от чувство за хумор. Особено обичаше да се подиграва на Дяков, на неговото закачливо творение. Е, плувах, плувах. Ухили се той, слушайки докладите на Дяков. Нека да стигнем до точката. Но днес Молчанов се държеше строго. В напрегната тишина, с равномерен глас, той съобщи, че е разкрит троцкист зиновиевски заговор, изпратен от чужбина лично от троцки. А в страната, ръководен от Зиновиев, Каменев, Бакаев, Евдокимов, и други зиновиевци, както и от видни троцкисти Смирнов и Мрачковски. Смирнов и Мрачковски обаче отдавна са в затвора, но те действат оттам. Молчанов продължи да казва, че зиновиевците и троцкистите са влезли в съвместния център, създавайки терористични групи в цялата страна, с цел да убият Сталин, други членове на Политбюро и да завземат властта. Те вече убиха Киров. Признаването на Зиновиев и Каменев на януарския процес за морална отговорност за убийството на Киров не е нищо повече от трик, за да се избегне наказателна отговорност, да се скрие съществуването на Обединен Център, да се скрие терористичната им организация, терористичните им групи, да се спечели време. Молчанов направи пауза и добави много значително. Политбюро и другарят Сталин считат тези обвинения за доказани. Няма съмнение в тях – и не може да бъде. Имаме само една задача – да получим признание от обвиняемите. Помислете другарят Сталин и секретарят на Централния комитет, другарят Ежов вземат това следствие под личен контрол. Ясно, той отново направи пауза и твърдо каза. Поверена ни е изключително отговорна работа. Ние сме длъжни да изпълним задачата до край. В отговор на високото доверие на Централния комитет и лично на другаря Сталин, ние трябва да докажем, че чекистите са безкорисно отдадени на партията и нейните висши интереси. Някакви въпроси всички мълчаха. Добре, каза Молчанов. Тогава слушайте, по заповед на другаря Ягода всички прехвърляте делата си на други следователи и влизате на мое разположение. В заключение той обяви състава на разследващите групи, в една от тях Шарок, Чу и фамилията си. Никой на срещата не зададе въпроси на Молчанов, въпреки че въпросите, както Шарок, отлично разбираше, възникнаха за всички. Възможно ли е НКВД не с неговия гигантски агентурен апарат, с неговата всеобхватна мрежа от информатори, държащи под постоянно наблюдение всеки бивш опозиционер, където и да се намира, да не е знаел за такъв широк, разклонен заговор, да не е знаел за съществуването на многобройни терористични групи, разпръснати, както каза Молчанов, из целия Съветски съюз. Може ли това да се случи? Как НКВД не забеляза такава организация? Освен това, според Молчанов, тази организация съществува от няколко години. И те, служителите на НКВД, я удариха. Всички трябва да бъдат съдени, но те нямат дума за укор. В края на краищата, отделът, в който той служи под ръководството на Водковски, се занимава точно с троцкистите, зиновиевците, десните и те не са чували за никакъв заговор, нито за някакви терористични групи. Насреща с Молчанов широк поглед на Водковски. Той седеше, като всички останали, мълчаливо, с строго затворено лице. Но широк почувства, Водковски беше шокиран от думите на Молчанов, както и останалите, а може би и повече от другите, защото всичко това се отнася до неговия отдел, той отговаря за тези хора. Оказва се, че той и служителите му са пропуснали. Те не пренебрегнаха нищо, широк разбра това. И всички разбраха това. Не съществуват терористични групи, не съществува и не може да има широко разклонена конспирация. Всички, които Молчанов нарече, седят в затворите, които наскоро седнаха, след убийството на Киров, които седят дълго време. Този заговор трябва да бъде създаден, за да бъдат застрелени Зиновиев и Каменев, Смирнов, Смрачковски и други бивши противници на Сталин и задачата на разследването, включително неговата широк, задачата се свежда до избиване на необходимите показания от разследващите. И те няма да ги дадат. Каквото и да кажеш, Зиновиев, Каменев, Крупняци, би било хубаво наистина да ги застреляме по дяволите. Самите те са убили колко хора. И евреите също. И троцкистите, въпреки че в по-голямата си част не са евреи, Смирнов, Мрачковски, Пятаков, Моралов, но хората са упорити, силни, не можете да избиете показания от тях. Настоящият случай е продължение на този Ленинградски. На 1 декември 1934 г. главният възел е завързан, ще трябва да го развържете дълго време, плътно усукан, има много въжета и струни. И как ще свърши? Как завърши делото Киров за Запорожец? Тогава трябваше да отида при църковниците. Това обаче нямаше да помогне, разследващите групи включваха хора от всички клонове, с голяма сила, голям брой искат да се натрупат. Планът, както Водковски обясни на служителите на клона, беше следният. Няколко стотин бивши опозиционери бяха доставени от затвори, лагери и изгнание в Москва. Ако дори една десета от тях признаят съществуването на троцкист козиновиевската терористична организация, тогава вече ще има 20 до 30 показания – под тежеста на които основните обвиняеми ще се щупят. Но за такава експлозия е необходим детонатор. Трима души бяха очертани за тази роля. Валентин Олберг, Исак Рейнголд и Ричард Пикел. Олберг Шарок не знаеше. Той живееше в Берлин, след това в Турция, в Чехословакия, при пристигането си, в СССР работеше в Горки в педагогическия институт. Молчанов и Водковски веднага оцениха значението на Олберг за процеса. Наскоро той се завърна от чужбина, познавайки сина на Троцки Седов, ще подпише показания, че е изпратен в СССР от Седов по указание на Троцки да организира убийството на Сталин. Освен това, в Педагогическия институт на Горки има завещание на Ленин. Тези студенти формират групата, която подготвя убийството на Сталин. Олберг беше лесно разследван, но Широк не го получи, група състояща се от служители на Ино, работеше с него. Ричард Пикел, бивш началник на секретарията на Зиновиев, също не отиде при Шарок. За кратко време Пикел се присъедини към опозицията, въпреки че скоро скъса с нея, но беше на картотеката. Шарок прочете досието му. Участник в гражданската война. През втората половина на 20-те години се оттегля от политическия живот, занимава се с литература, работи в театъра. В досието има и лична характеристика. МЕК, контактен човек, играе добре предпочитанията. Между другото, имаше нещо, което не беше включено в досието, но остана в докладите на информаторите. Пикел играеше карти с видни чекисти Гай и Шанин. Гай беше началник на специален отдел Шанин Транспорт. Пикел често посещаваше дачите им и, разбира се, пътуваше в чужбина, не без тяхната помощ. Широко осъзна, че няма да му дадат пикел, тези с които е бил приятел. Ще го вземат. Така се оказа, Пикел беше разпитан от хората на Гай. Разследващият екип, в който се състоеше Шарок, отиде при Исак Рейнгулд, най-трудният от тази троица. Някога Рейнгулд участва за кратко в опозицията и въпреки, че скоро се отдалечи от нея, той, подобно на Пикел, беше на картотеката, известен бизнес-менеджер, бив шеф на главнокомандващия. През януари миналата година неговият заместник Фивилович беше арестуван по делото за убийството на Киров и веднага Рейнгулд беше отстранен от поста и изключен от партията. Както правда, пише на 11 януари 1935 година в продължение на 8 години Рейнгулд поддържа най-близките отношения и тясна връзка с гнусната измет на Троцкистко Зиновиевската опозиция Лъя. Фивилович. Тогава гледката беше далечна. Рейнголд е роднина на Соколников и се срещна с Каменев в дачата си. Очевидно за това е решено да се опита да го използва като детонатор. Бившият опозиционер, роднина на Соколников, познат на обвиняемия Каменев, е изключен от партията и арестуван за връзка с един от убийците на Киров Фивилович. Според същата агентурна информация, човекът е твърд, волеви и властен. Случаят не е лесен. Това предположение на Шарок беше потвърдено от началника на отдела, Александър Федорович Вудковски, предпазлив, спокоен поляк, както вярваше Шарок, един от най-умните хора в отдела за държавна сигурност, а вероятно и в целия Народен комисарият. Затваряйки досието, Александър Федорович Вудковски сложи лакти на масата, подпря брадичка с юмруци, погледна Шарок с живи, умни очи. Нито де-юре, нито де-факто. Шарок беше свикнал с алегоричната реч на Водковски и го разбираше перфектно. Нито де-юре, нито де-факто означава, че Рейнголд очевидно няма да даде официални показания, няма да влезе в разговори. Да, очевидно е така, съгласи се Шарок с уважение. Е, завърши Водковски този кратък разговор, бъдете му ангел-пазител. Директивата е ясна. Ако Рейнголд не се разцепи, тогава Шарок няма да трябва да го щупи, друг ще го щупи. Шарок трябва да спечели Рейнголд, да му вдъхне доверието на Шарок. Разбиването е мръсна работа. Нека другите го правят. Предчувствието на Шарок и прогнозите на Водковски се сбъднаха. Ескортът въведе в кабинета си висок, едър мъж на около 40 години, с красиво енергично лице, облечен, макар и в смачкан, но модерен костюм типичен московски интелектуалец с господарски навици, много от тях живееха на Арбат. На Шарок те бяха омразни на лицата им, беше изписана интелектуалната им арогантност, партийният им размах. Трябва да задушавате такива влечуги, а не да бъдемите с тях. Шарок се срещна с Рейнгулт, според отдавна разработения ритуал на първия разпит. Запали лампа, спусна лампата, сухо заповяда да седне, задълбочи се в документите, сякаш изучаваше случая на Рейнголд, доказана на Вита техника, която му позволява да обмисли метода на разпит. И имаше две. Както Широк се шегуваше за себе си, методът е дедуктивен и методът е индуктивен. Първият се състоеше в факта, че максималното обвинение се обявява на следователя в движение и едва след това те преминават към детайлите. Второ, напротив първо подробности, имена, фамилии, срещи, неточности, уточнения – Несъответствие в показанията, натрупване на нещо като незначително, второстепенно, а след това представене на основното обвинение, и ако то не бъде признато, тогава това обвинение може да бъде изведено от неговите частни показания. Шарок се спря на второто. Ако Рейнгулд бъде обвинен незабавно в терор, той изобщо няма да отговори. След като приключи с четенето на документите, Шарок ги остави на страна взе формуляра за разпит, спокойно зададе въпросници. Рейнгулт отговори също толкова спокойно, уверено, погледна отблизо широк. Да. Този също се готви за битка, в погледа му нямаше вълнение или искреност. Той изучаваше врага, гласът му беше твърд, красив, гласът на човек, свикнал да дава заповеди, да изнася речи. Да чете лекции. Този самоуверен глас дразнеше Шарок. Не му струва нищо да направи така, че този елегантен кучи син да не може да изтръгне думи от себе си. Но рано, наред с други въпросници, Шарок зададе въпроса за участието на Рейнгулд в опозицията. Рейнгулд отговори, че по време на вътрешнопартийна партийна дискусия преди следващия конгрес на партията, той споделя възгледите на опозицията, но скоро ги преразглежда скъсва с опозицията и няма повече връзки с нея. Шарок записа само следното. Той се присъедини към троцкист Козиновиевската опозиция. Поставяйки писалката, Шарок каза «Разкажете ни повече за вашата опозиционна дейност». Каква е тази дейност? Той гласува за тезите на опозицията, а след това скъса с нея и вече не се присъединява. Когато гласувахте за опозицията, вие се срещнахте с други опозиционери. С кого точно? Другарю Шарок, впечатляващо отговори Рейнголд. Това беше преди почти 10 години. Моят случай беше разбран в партийната организация. Там дадох пълни и изчерпателни обяснения. Можете да се запознаете с тях. Нямам какво да добавя към тях. Исаак Исаевич, грешите, ако се надявате да подобрите положението си, като се сблъскате с следствието. Трябва да си сътрудничите със следователя в най-добрия си интерес. Аз самият познавам интересите си. Отвърна Рейнголд. И аз самият ще ги защитавам. И на тези трикове кимна той на формуляра за протокол за разпит. Няма да ме хванете. Търсете простаци другаде. И като цяло няма да чуете нито една дума от мен, докато не повдигнете обвинение. Имайте предвид, че знам законите не е по-лошо от вас. Той погледна подигравателно широк, смята го за дребен следовател, който не разбира кой седи пред него. Исаак Исаевич. Може би Шарок каза по-меко. Разговарям с вас. Искам да разбера нещо. Вие искате обвинение. Искате ли да станете обвиняем? За приятен разговор можете просто да ме извикате. Арестуван съм. Следователно съм обвинен в нещо. В какво? Всичко за Шарок беше ясно. Ще трябва да използваме крайни средства. Но трябва да направим още един опит. Шарок въздъхна, прегледа документите на масата, погледна съчувствено Рейнгулт. Е, Исаак Исаевич, запомнете, опитах се да се съглася с вас, опитах се да намеря общ език с вас. Някой ден ще разберете и оцените това. Той многозначително погледна Рейнгулд. Да, да, оценете. Той отново замълча. Рейнгулд седеше пред него в свободна поза на мъж, уверен в силата си. Кога за последно се видяхте с Каменев, попита Шарок. Рейнгулд се засмя. Другарио следовател, обвинете ме. Шарок се намръщи, замълча, забави времето. Колкото и решително да е Рейнгулд, неизвестното измъчва всеки. Тогава Шарок каза: Гражданин Рейнгулд, надявам се, че сте запомнили това, което ви казах. И сега ще изпълня вашето изискване. Така е, имаме абсолютно достоверна информация, че сте се срещали с гражданина на Каменев Лев Борисович. Рейнгулд мълчеше. Така ли е или не? Това ли е обвинението? Рейнгулд отговори с въпрос. А, срещнах се с Каменев, свираме не, Рейнгулд. Какво е престъпление? А фактът, че Каменев е един от ръководителите на терористичната организация и ви е въвлякал в тази организация. Рейнгулд се изправи на стола си за първи път погледна внимателно Шарок. Така ли е или не? Рейнгулд продължи да гледа Шарок. Така ли е или не? Шарок повиши глас. Сериозно ли говориш? Най-накрая попита Рейнголд. Естествено. Разследването разполага с абсолютно надежни, неопровержими данни. Е, отговори хладнокръвно Рейнголд. Възоснова на тези данни ме съдете. Ще съдят, ще стрелят. Любезно. Не съжаляваш ли за живота си? Жалко. Но никога няма да призная нещо, което не съм извършил. За това не може да става и дума. Не сто рай. Можете ли да си представите какво очаква вашето семейство, ако бъдете разстреляни като шпионин и терорист, не ме плашете. Можете да застреляте мен, семейството ми, но няма да спечелите още една траверса в моя случай. Широк стана, постави туниката. Натисна камбаната. Е, много жалко. Вие сами сте избрали съдбата си. На вратата се появи ескорт. Отведете ме. Позволете ми посочи Рейнгулт в протокола. Защо моите показания не са записани? И вие не дадохте никакви показания, отговори Шарок. Но аз отрекох това, в което ме обвинихте. Не съм ви повдигнал официално писмено обвинение. Следователно, не сте направили никакви официални показания. Нашите приятелски разговори не се записват. И помнете, Исаак Исаевич, говорих с вас приятелски, а вие ми говорихте враждебно. Работата на всички разследващи екипи беше координирана от Молчанов. Ден по-късно той събра следователи при себе си всеки докладва за своите разследващи и за това Шарок беше добре запознат с общия ход на разследването. Олберг веднага започна да дава необходимите показания, призна, че по указание на Троцки е изпратен от сина си Седов в Москва с задачата да убие Сталин. Учители и студенти от Педагогическия институт Горки, подготвящи терористичен акт срещу Сталин на Червения площад по време на демонстрацията, вече са арестувани и отведени в Москва. Пикел все още не е дал необходимите показания, но по усмивката на Молчанов и кратката му забележка. Гай и Шанин ще се справят. Шарок разбра, че Пикел също ще се оправи. И наистина, както Шарок по-късно разбра, началникът на специалния отдел Гай и началникът на транспортния отдел Шанин лесно дойдоха в килията на Пикел. Извикаха го по име и той ги нарече по име, те го убедиха да свидетелства срещу Зиновиев в замяна на живот и свобода. В крайна сметка Пикел се съгласи, но при условие, че Бери трябва да потвърди всичко обещано от Гай и Шанин. Бери обещанията на Гай и Шанин потвърдиха. Шарок научи за това и много повече по-късно. Научи постепенно по време на разследването на срещи с Молчанов, където всички получени показания бяха съгласувани помежду си, така че да няма несъответствия. Сценарият беше очертан в общи линии, той беше изяснен, допълнен и разработен с натрупването на признания. След срещата Молчанов задържа Водковски и Шарок и изрази недоволството си от тях. Рейнгут, единственият от детонаторите, наследен от него, Молчанов, секретно политическия отдел, не дава показания. Шарок беше на штрек. Ако Молчанов изрази недоволство от тактиката на разпита си, ще трябва да се позове на Водковски той му диктува такава тактика. Той ще бъде принуден да продаде Водковски. И изведнъж Водковски ще откаже инструкциите си, защото в пряка форма не го е дал. И тогава Шарок ще се окаже не само лош, но и спорен следовател. Тревогата на Шарок беше напразна. Водковски отговори за него. С Рейнголд на този етап от разследването, имам предвид началния етап, екстремната степен на разпит няма да помогне. Той е агресивен. Трябва да се комбинира. Нека хората на Миронов да се справят с него. Те водят Зиновиев с Каменев, а ние извеждаме Рейнголд до Каменев. Ще успеят добре, няма да успеят, ще се върнат при нас. Ще решим. Браво, помисли си, Шарок Завудковски. Би било хубаво изобщо да се отърват от Рейнголд. Е, да, озлобено отбеляза Молчанов. Зиновиев с Каменев при Миронов, Смирнов с Мръчковски при Гай. Транспортният отдел на практика е извън играта. Широк знаеше защо транспортният отдел е извън играта. Каганович е назначен за Народен комисар на железниците. Още от първия ден той започва да въвежда ред и дисциплина по свой начин. Екзекуциите на железопътни работници продължават непрекъснато. Транспортният отдел няма време да формализира тези екзекуции. Разбира се, подготовката на процеса е основната задача. Всички сили трябва да бъдат съсредоточени върху него но Ягода се страхуваше да влезе в конфликт с Каганович. Кой остава за нас? Попита Молчанов. Остават ни най-трудните, възрази Водковски. Трябва да сортираме няколко стотин троцкисти от затворите и лагерите, а те нито веднъж не се покаяха. Той погледна многозначително Молчанов. Смисълът на този възглед беше ясен. Зиновиев и Каменев се покаят от 9 години. И всяка година всички са в големи и големи грехове. Те вече са се търкаляли по тази пътека, и ще се търкалят по нея до края. Те поеха морална отговорност за убийството на Киров, ще приемат наказателна отговорност. Никой не се съмнява в това. Логиката е желязна. Но кадровите троцкисти са непримирими. Всяка година все повече се ожесточават, втвърдяват се в затворите и лагерите. С голи ръце не можеш да ги вземеш, с нищо не можеш да ги вземеш. И ето от такива хора те трябва да отнемат най-малко 20-30 души да ги накарат да признаят, че са терористи и шпиони, те, които дори официално се наричат болшевики ленинци, хора, които не само не се покаят, но дори не крият възгледите си, открито оскърбяват Сталин, обвиняват го в измяна на революцията. И нищо не може да се направи с тях, те не се страхуват от нищо, не се страхуват от смъртта, обсебени хора, фанатици. Като цяло, заключи Водковски, не виждам друг изход с Рейнголд. Работете, мръщеше се Молчанов. 20. След като нареди на Скобишев да не го свързва с никого по телефона, Сталин в кабинета си разгледа списъка на зиновиевците и троцкистите, представени му от Ягода, избрани за ролята на обвиняеми в предстоящия процес. С зиновиевците е ясно. Зиновиев, Каменев, Бакаев, Евдокимов, те са основните, остава само да ги притиснем. По-трудно е с троцкистите. Соколников, Серебряков, Пятаков, Радек, преображенски, на свобода, външно лоялни, ще се справи с тях. От тези в затвора и изгнанието най-големите са Смирнов и Смилга. Всички са здрави, но все още няма ключове за Смилга. Но Смирнов, бивш председател на Сибревком, победител в Колчак, личен приятел на Троцки, но ключът е там Мрачковски, най-близкият приятел на Смирнов, бивш съюзник в сибирските битки. Мрачковски шокиран, многократно ранен, Неврастеник, истерик, раздразнителен, невъздържан, роден и израснал в затвора. Майка му била революционерка, а баща му и дори дядо му били членове на Южноруския работнически съюз. Но въпреки че е израснал в такова семейство, човек не е твърде образован и не е много стабилен. Той се присъедини към Троцки заради Смирнов, освен това като военен предположи, че в случай на победа Троцки ще го направи свой ворушилов като всички ограничени хора, военни недоучители, той си представяше себе си като велик военен стратег. Суетен. Той разговаря с него през 1932 година. Обеждава го да скъса с Смирнов. Мрачковски не се подчини. Но в очите му видя, че Мрачковски се колебае, че му е писнало от неизвестността му, времето изтича. Натиснете го малко и той ще отстъпи. И ако отстъпи, той ще дръпне Смирнов, и ще изложи на Смирнов всичко, което се изисква. Голдсман в този списък също е подходяща фигура. По време на гражданската война служи в пета армия на източния фронт, от тогава Голдсман и Смирнов са приятели. Известно време се присъединява към опозицията, след което се оттегля от 1933 година до наши дни на отговорни постове в Народния комисариат, често пътува в чужбина. Какво му попречи да се срещне с Троцки там? Подходяща фигура. Драйцер е бивш началник на личната охрана на Троцки, но според Ягода свидетелят е надежден. Тер Ваганян, теоретик, някога е бил редактор на списание под знамето на марксизма, наивен идеалист, личен и непримирим враг на Вишински. Дори той се чудеше как може да има толкова много омраза в такъв мек, деликатен човек. Разбира се, Вишински е негодник. Но има ли малко негодници? А в Тер Ваганян. Цялата омраза беше съсредоточена върху Вишински. Още от дореволюционните бакински времена Терваганян е болшевик, Вишински – меншевик. През 1920 г. Терваганян поиска ареста на Вишински, тогава Вишински се втурна към него за спасение. Вишински помни всичко това добре, нека приятелите се срещнат в процеса. Сталин отметна имената на Голцман, Драйцер, Терваганян. Същите отметки пред две дозини други фамилни имена в списъка. Те ще обърнат специално внимание. Той ги отбеляза, защото познаваше тези хора, някои повече, други по-малко, но знаеше, видя веднъж. Хората следователно са слаби, като всички хора. Ще кликнат върху тях, ще кажат какво трябва. Човек става силен само преди слаба сила. Това е обречеността на буржуазната демокрация самият принцип на сменяемостта на върховната власт го обрича на крехкост. Ленин позна часа, който историята предоставя на истинския лидер да поеме властта. Но той предположи този час като велик, революционер от западна гледна точка, на когото историята даде възможност да се прояви на изток. Той видя слабостта на тогавашната власт, възползва се от тази слабост, но не знаеше причините за нея. Причината за слабостта на тогавашната власт беше, че руският народ – макар и способен на рядък необоздан бунт, беше свикнал обаче да бъде управляван. Властта на Керенски беше слаба власт, тя се хранеше с иллюзии за парламентарна република и трябваше да падне. Парламентарната република е немислима в Русия, човек със здравия си разум сам, иска властта да го държи под контрол. Ленин знаеше, че диктатурата изисква единомислие, но не разбираше, че единомислието изисква единомислие. Руският народ, в по-голямата си част, е единен, той не знаеше нито религиозни войни, нито сериозни религиозни движения, каквито Западът знаеше. В продължение на почти хиляда години, той запазва религията, дадена му от властта. Сега той получава нова вяра, тя трябва да бъде единна, иначе хората няма да повярват в нея. Царската власт не позволяваше сменяемост, слабостта и беше тъпота и самоувереност, бюрокрацията обесили нейната безпощадност, страхът от световното обществено мнение от слаби свирепоста. Фикцията на законността позволи на противниците и да действат. Революционерите се чувстваха силни, а врагът, който се чувстваше силен, беше опасен за властта. Пред върховната власт, всеки, трябва да се чувства безсилен. Предстоящият процес ще трябва да покаже това на всички, включително и на тези, които трябва да влязат в следните процеси. Предстоящият процес е важен като трамплин за бъдещето. Може ли това да се нарече терор? Сталин отиде до Килера, извади тома на Енгелс, отвори вградената страница. Това е писмо на Енгелс до Маркс от 4 септември 1870 година. Терорът е в по-голямата си част, безполезна жестокост, извършена в името на собственото успокоение от хора, които самите изпитват страх. Тук всичко е погрешно от първата до последната дума. Терорът изобщо не се състои от безполезни, безсмислени жестокости. Да, терорът е жесток, но той винаги е смислен, винаги преследва определена цел и не винаги се извършва от оплашени хора. Напротив, оплашените хора не се осмеляват на терор, не се самоутвърждават, а отстъпват на врага. Именно терорът изпълни задачите на Великата френска революция, направи историческите процеси, причинени от нея необратими, въпреки последвалия термидор. И обратно, неизползването на терор доведе до смъртта на Парижката комуна. Думите на Енгелс, написани година преди Парижката комуна, и направиха лоша услуга. От друг шкаф Сталин извади томчето на Плеханов, отвори и в него вградена страница. Какво е терор? Пише Плеханов. Това е система от действия, целящи да сплашат политическия враг, да разпространят ужас в неговите редици това определение е по-правилно от енгелсовски, защото утвърждава положителната роля на терора. Но и то не е достатъчно. То ограничава обекта на терора само до врага, само до врага. Плеханов примитивно тълкува латинската дума две. Страх, ужас. Всъщност, терорът е не само средство за потискане на несъгласието, но преди всичко средство за установяване на единомислие, проистичащо от единния страх за всички. Само така може да се управлява народът в неговите собствени интереси. Никакво народовластие никога не е имало, няма и няма да има. Не може да има власт на народа, може да има власт само над народа. Най-големият страх се вдъхновява от масовите тайни репресии и те трябва да бъдат и са основният метод на терор. Но сега е важно да се проведе публична гласна подготовка, важно е хората известни на цялата страна, да признаят престъпленията си. И колкото по-известни са имената им, толкова повече хората ще бъдат убедени в правилността на това, което се нарича терор. Опитът на шахтинския бизнес, опитът на промпартийния процес потвърдиха това. Думата вредител се превърна в обозначение за заклет враг. Сега те ще бъдат думите троцкист, зиновиевец, бухаринец. Тези демонстративни процеси имат своите отрицателни страни, своите недостатъци. Но положителният им резултат е по-значителен, те имат повече предимства. Силата, значението и мащабът на тези демонстративни процеси трябва да се увеличат. Убийството на Киров трябва да се използва до край. Това е печеливша карта. Киров трябва да стане неплатена жертва. Убийството му трябва да стане основа за всички предстоящи процеси. Участниците му трябва да бъдат убийци на Киров, заклети врагове на партията и хората предстоящите демонстрационни процеси трябва да станат грандиозни, световни. Всичко останало и след това ще се играе зад колисите. И най-важният процес е първият. Той ще успее, останалите ще успеят. Зад това звено ще се простира дълга верига. Троцкисти, бухаринци, надути партийни чиновници и млади партийни бюрократи, жадни за власт, дволични делегати на Конгреса на партията, членове на Централния комитет и политбюро, които спят и виждат как да го тъпчат, техните приятели и протежета в районните комитети и районните комитети в републиките и народните комисариати. Според партийното преброяване от 1922 година партията се състои от 44 000 души с предреволюционен опит и се присъединява към партията през 1917 година. Изминаха почти 15 години, много от тях умряха, много изключени като троцкисти, зиновиевци, сапроновци, бухаринци. Колко остава? 20 или 30 хиляди най-големият. Жалка шепа. И все още си мислят, че са господари на ситуацията. 20 хиляди от 2 милионна партия. 1%. Партията ще мине без тях той ще отприщи лавина, която ще помете десетки и стотици хиляди ненадежни хора и ще отвори пътя за хора, отдадени на него и само на него. Терорът внушава на хората безспорно подчинение, вдъхновява съзнанието за малоценността на човешкия живот, унищожава буржуазните идеи за морала и морала. И тогава народът се подчинява без съпротива. Колективизацията и разколачването отлично доказаха това. Земята, добитъкът, инвентарът бяха отнети от селените. Селените се подчиниха. Гладът от началото на 30-те години отне милиони животи. Хората послушно умряха. Сега трябва да завладеете апарата, да завладеете старите кадри, да завладеете бодягините и те могат да бъдат завладени само чрез унищожаване. Процесът Зиновия в Каменев ще започне, но неговата епоха, не, трябва да влиза в историята, като ерата на терора. Неговото управление трябва да влезе в историята, като ерата на най-големите завоевания на съветския народ, постигнати под негово ръководство. В паметта на хората той трябва да остане като твърд, строг, справедлив и хуманен владетел. Да, той беше безпощаден към враговете на народа. Но със самия народ той беше щедър. След смъртта на Нерон всичките му статуи са разбити. Това няма да се случи с паметниците му. Що се отнася до репресивните органи, те трябва да се страхуват, но трябва да ги обичат. Думата чекист трябва да бъде романтизирана, сред хората тя трябва да бъде заобиколена от ореол на революционна безпощадност, болшевишка непримиримост, партийна принципност, честност и безкорисност, толкова по-отвратителни ще изглеждат враговете. Троцкистки, Зиновиевски, Бухарински и други престъпници. Но въплъщението на чекистката доблест – трябва да бъде свързано само с едно име – Дзържински. Дзържински почина и вече не представлява опасност. 21. Шарок беше изтощен, не доспиваше. Разпити се провеждаха всяка вечер, доклади до властите всеки ден, съвещания при Молчанов през ден, разследвани. Кадрови троцкисти и децисти, доставени от затвори и лагери, не даваха показания. Не се страхуваха от нищо, нито изтезания, нито пръчки, нито конвейер, нито заплаха от екзекуция мразеха Сталин, мразеха органите на държавна сигурност, не попадаха на никакви примамки, не вярваха на нито една дума на следователя. Хората с дългогодишна лагерна хватка, те отговаряха така, че да не можеш да се вкопчиш в нито една дума и да говориш за себе си и за другите. Това не можеше да става. Бяха верни на Троцки до края и беше невъзможно да ги накараме да покажат, че Троцки е терорист убиец и шпионин. Дори косата на Шарок започна да пада от тази проклета работа. Една сутрин майка му зарови очи в тила му. Нещо ти, синко, сякаш започваш да оплешивяваш. Той излая нещо в отговор, майка му стисна устни обидено, истината, истината не може да се каже, защото собственият му син, жалко, беше изчерпан и не се разболя дълго през тези три седмици, непрекъснати нощни разпити Шарок се промени значително. С тези, с които можете да бъдете груби, нахални, нахални, той винаги беше груб, нагъл, нахален, но остави черната работа на други изпълнители, не искаше да си изцапа ръцете. И като тийнейджър никога не се биеше. Страхуваше се от ответен удар, този страх не можеше да преодолее и сега. С него те събориха човек на пода – биеха го с гумени пръчки, топката се наведе, поклати глава, поиска признание. Но самият той не е съборил никого преди, не е удрил с гумена пръчка, не е стъпвал с бутуши. Сега самият той хвърляше на пода, тъпчеше с бутуши, биеше с гумена пръчка. Звягоро го вбеси Лидия Григориевна, доставена от сибирско изгнание, стар член на партията, изгонен през 1927 година, децист, поддръжник на Сапронов, а това са най-яростните, най-непримиримите фанатици, копелета и кучи синове. Дори отказа да говори. Къде е синът ми Тарас? Какво е Тарас? В случая няма Тарас, а в стария случай, доставен от архива в графата, семейно положение ясно е написано. Няма деца. Нямате деца? Откъде знаете това? Това е вашият случай, разпитът от 1927 година. Тогава нямаше, сега има. На колко години е синът ви? Седем. Широкия погледна изненадано. Син. Седем години. Кой е поласкан от тази грозна старица с изпъкнали зъби? И ето, моля, роди, въпреки това, в местата за лишаване от свобода, всяка жена, жена, дори столетница, от 27-та година до затворите и лагерите, но в нейните години тя беше странна. Късно се здобихте с дете, грижа ме е. Разбира се, засмя се Рок, уморено. Те работеха, така че къде е той, синът ви? Питам ви, къде е синът ми. Докараха ме от хангара в Красноярск, вкараха ме вътре в управлението. Тарасик остана долу в чакалнята. Повече не го видях. Изведоха ме в двора, качиха ме в колата, после във влака и ме заведоха тук, при вас в Лобянка. По пътя обявих гладна стачка, гладувам и сега. Настоявам да ми кажат къде е синът ми и какво става с него. я погледна с интерес. Изглежда, че получава своя шанс. Такива като нея обикновено не се страхуват за съдбата на роднините си. Те отхвърлиха всичко и всичко от себе си в името на политиката. Но тази стара жена, оказва се, не живее само в политиката, тя живее като син. Напразно гладувате, каза Шарок. Спрете гладната стачка, умрете синът, ви ще остане си рак. Той натисна мастилницата бележника до себе си. Точно фамилия име бащино име на детето фамилията ми е Звягоро името на сина ми е Тарас Григориевич. Къде са документите му? Показатели! Няма документи няма показатели. Защо? Какво значение има това? Лидия Григориевна каза Шарок тихо Готов съм да ви помогна. Органите, изолиращи родителите, са длъжни да се грижат за малките деца вашето дете вероятно също е било обгрижвано. Ако е така, тогава трябва да съставите правилно документите, за да можете по-късно да го намерите. Ако сам е напуснал приемната, ще го обявим за издирване. Това изисква знаци. Обикновено момче, на 7 години, русо, синеоко, око, не произнася ръ, носи бяла риза и кафяви панталони. Пълто от син плат, памучна вата, топъл сив шал, филцови бутуши. Той няма документи, той изобщо няма документи. Това е осиновеният ми син. Взех го в Сибир, родителите му умряха. Той знае името си. Тарасик, познаваме като майка. Лидия Григориевна. Всичко е ясно. Стара мома, привързана към Тарас, напълно онемяла, ще направи всичко за него. Осиновяването уредено ли е? Попита Шарок. Задаваш странни въпроси. Как бих могла да уредя осиновяването? Нямам паспорт къде да го напиша. Но Алферов, Вашият комисар знае, официално му писах. Да замислено каза Шарок. Въпросът е много сложен. Нямате никакви официални права върху това дете. Не вашето дете. И ние не сме длъжни да ви даваме информация за него. Той е мой син, каза Звягоро. Аз го отгледах. Той ме смята за майка си. Да, да, разбира се, съгласи се Шарок, по човешки ви разбирам. Но нямаме право да игнорираме официалната страна нито аз, нито някой друг в страната има хиляди затворници и можем да говорим само за техните законни роднини. Разберете ни, едва ли някой ще обяви някого за свой син или дъщеря. Момче си рак, мисля, че ще влезе в сиропиталище, това е всичко. Докато не ми кажете за съдбата му, няма да сваля гладната стачка. Не се поставяйте в глупаво положение. Никой няма да обърне внимание на вашата гладна стачка. Каква гладна стачка в общата килия? Не вземате дажбите си, но съседите ви хранят. Както искаш отсече звягоро. Докато не ми дадат точна справка къде е синът ми, гладувам и не водят никакви разговори с вас. Е, добре, ще разбера, ще ви уведомя, че той е в такъв и такъв сиропиталище. Там и там. Какво следва, ще знам къде е. За сега това ми е достатъчно. Можете да ме застреляте. Но докато съм жива, искам и имам право да знам какво е станало с сина ми нямате право на нищо, обясних ви го. Той не е ваш син. Дори осиновител, просто чуждо дете, никой няма да обърне внимание на оплакванията ви. Той замълча, гледайки Лидия Григориевна. Колко страшно по дяволите! Но името е силно звягоро. Беше в учебника по история на партията, сега обаче е изхвърлен. Ако това се раздели, тогава можете да поправите провала с Рейнголд. Шарок се облегна на стола. Лидия Григориевна вие сте интелигентен човек и опитен политик. Добре разбирате безполезността и безполезността на вашите претенции. Не съм длъжен да търся сираче, което случайно срещнахте. Той няма да умре от глад, ще бъде настанен в сиропиталище, под фамилно име, което никога няма да разберете, и в кое сиропиталище е изпратен, също никога няма да разберете. Разбирате всичко това добре, но очевидно привързаността ви към момчето е по-силна от това разбиране. Това е много човешко и аз ви съчувствам. Нашите дела ще преминат, ще бъдат забравени. Този офис. Той обиколи стаята с ръка, посочия на масата. Тези документи. Ние сме с вас и детето ще остане. Той ще живее. И трябва да живеете за него. Разбирам, идеи, възгледи, всичко това е много важно. Значително, но детето е по-важно и по-значимо. Ще говоря директно с вас. Ние не само ще разберем за вашия син, но и ще ви помогнем да се върнете при него. Но вие също ни помогнете. Тя седеше с все още наведена глава и гледаше в страни с неуловим поглед. Шарок продължи. Оставайки в качеството, в което се намирате сега, осиновеният ви син не се нуждае от вас, извинете, как се казва. Тя не отговори, седеше с наведена глава и гледаше в страни а погледът и все още се изплъзваше. Шарок оцени мълчанието й. Опитва се да отгадне какво ще й представи, подготвя се за отпор и може би за съгласие. Оставайки във вашето положение, вие сте обречени на затвори, лагери и изгнаници. Продължи Шарок. Виждате какво се прави. Партията засилва борбата срещу антипартийните, антисъветските елементи. Той нарочно подчерта думата антисъветски, те винаги се възмущаваха, Протестираха когато бяха наречени така, но Звягоров все още мълчеше. Партията ще доведе борбата срещу антипартийните, антисъветските елементи до края, каза Шарок. Каузата на опозицията е загубена, хората и партията я отхвърлиха. Тя няма шанс. Вие представлявате ли опасност за партията, за народа? Не, достатъчно е да помръднеш пръста си и няма да те има. Върнете се към партията, към хората, помогнете за изграждането на социализма, защото заради това отидохте в революцията. Шарок замълча, очаквайки реакцията на Звягоро. Но тя все още мълчеше, седеше с наведена глава, гледайки по край Шарок, сякаш хвърляше поглед по пода на затвора. Знам, че ще отговорите, роден съм, когато вече сте били в партията и не е за мен да ви убеждавам. Но не аз ви убеждавам, партията ви убеждава народът ви убеждава, ако щете, вашият син, когато оставяте на произвола на съдбата. Той отново направи пауза, но този звягоро проклет мълчеше и седеше в същата поза. От друга страна, мълчанието й беше успокояващо за Шарок. Слуша, няма нищо против. Помогнете политически да обезвреди Троцки. Той ръководи от чужбина дейността на терористични и подривни групи на територията на Съюза. Той действа чрез Обединения център в Москва, който включваше от една страна Зиновиев, Каменев и други Зиновиевци, от друга бившите видни троцкисти Смирнов и Мрачковски. По заповед на този център Киров е убит, подготвят се терористични актове срещу другаря Сталин и други членове на Политбюро. Не знаехте нищо за това, но те научиха от мен. И помогнете да нанесете последен удар по троцки и троцкизма. Много бивши Зиновиевци. Троцкисти и децисти ни помагат в това. Помогнете и вие. Няма да ви съдим. Искаме да свидетелствате, че такава терористична организация е съществувала, че са дадени директиви за терора. Какво, къде, как, на кого вие сами решавате. Това е технически въпрос. Важно е да се потвърди. Троцки ръководи конспирацията от чужбина, чрез Зиновиев, Каменев, Смирнов, Мрачковски и някои други лица. Всички честни хора ни помагат и вие помагате. Вие не извършвате никакво предателство. Да се откажеш от погрешна линия, да се откажеш от безполезна борба, не е срамно, не е срамно. Но запазвайки живота си, вие ще спасите живота на осиновения си син. Знаете какви са нашите домове за сираци, за съжаление. Мълчанието й започна да дразни Шарок, той повиши глас. Лидия Григориевна, обясних ви всичко и достатъчно ясно. Трябва да направите избор. Не настоявам за незабавен отговор. Не ви бързам. Помислете. Утре ще ви извикам. Без да вдига глава, тя попита: Какво ще стане, Старас? Веднага щом получа положителен отговор от вас, веднага ще предприема действия. Нещо повече, ние ще го доведем в Москва, ще ви покажем, ще издадем му осиновяване и ще го настаним в най-добрия московски сиропиталище. А ако желаете, ще го изпратим при вашите роднини, при вас. Той обърна случая. Изглежда, че имате племенник в Ярославъл, моля, изпратете Тарас при него. Ясно, каза тихо Звягоро, и няма да се съглася да участвам в тази комедия, няма да научите нищо за Тарас и няма да направите нищо за него. Абсолютно нищо потвърди Шарок. Можем да ви помогнем само по изключение, ако ни помогнете. Той я е погледна спокойно, дори сякаш съчувствено, но триумфира в душата си. Идеологическа. Преди революцията тя все още седеше в тежък затвор. Имаме 8 години, които се мутаят и затворите, лагерите и връзките, и той ще щупи такава. Намери уязвимо място, намери ахилесовата пета. Самата тя кръсти тераса, но районният комисар Алферов не написа нищо за този терас, даде характеристика. Кадрови, непримирим децист. Но не написа какво възпитава момчето, знаеше за това, знаеше от самия Звягоро, но не написа. Разбрах, не можех да не разбера значението на такова обстоятелство за разследването и не го споменах. Защо? Добре, ще разберем. И тази Леля няма да ходи никъде. И с други хора влизате ли в подобни сделки? Влизам в отделни случаи. В повечето случаи не се изискват сделки. Изнудвате деца. Лидия Григориевна. Шарок каза строго нямам време за дискусии. Предложих ви прост, директен, безболезнен изход от ситуацията, еднакво изгоден за вас и нас. Вие отлично разбирате, че ще получим необходимите показания от вас. Имаме достатъчно мощни средства за това. Искам да се справя без тях. Всяка опозиция в нашата страна ще бъде унищожена веднъж за винаги. Тези, които разбират това, които ще ни помогнат, ние ще спасим живота. Тези, които ще се противопоставят, ще унищожим. Дълго време съм с вас, само защото влязох във вашето положение. Ако искате, приемете моите условия, не искате. Не гарантирам нито за живота ви, нито за съдбата на осиновения ви син. Тя вдигна глава погледна Шарок. Шарок никога не беше виждал такава омраза, дори се оплаши, дори се почувства неудобно. И тя изведнъж, само си помисли, тя, копеле, кучка, блюе в лицето му. Това се случи за миг. Шарок се отдръпна, плюнката падна върху гърдите му. О, мърша, мърша! Шарок стана, избърса туниката с носна кърпа, отиде при Звягоро, вдигна глава. Тя го погледна с предизвикателство, той удари тази гадна хара с юмрук от дясно, после отляво главата и се завъртя между ударите, като магданос, грозна жена си спъкнали зъби, дори човек, отвратителна маймуна. Той я биеше от дясно, от ляво, предотвратявайки падането от стола. И тя, кучка, мълчеше нито звук, нито стон, гадина, дори не затвори очи, погледна го с омраза. В крайна сметка тя падна от стола си. Шарок извика придружителите и те я завлякоха в килията. От тази нощ, от разпита на Звягоро, Шарок вече не се страхуваше да бие разследващите. Биеше физиономии и си умруци, биеше бутуши, биеше с гумена пръчка. И когато удреше, изпадаше в още по-голяма ярост. Но с времето се научи да владее себе си. Щом арестуваният се предаде, спря да го бие, върна се на масата си, запали цигара, седна няколко минути мълчаливо, почиваше. Да биеш не е лесна работа. И възобнови разпита. Той записа показанията с обиден вид, сякаш не той го бие, а го бият – сякаш самият арестуван е виновен, че го е принудил да върши такава неприятна работа. Но хората дадоха необходимите показания незначителни, дори не второстепенни, а третостепенни. Арестуваните не дават сериозни показания. Шарок не успя да постигне никакви реални, значителни резултати. И тогава на среща с Молчанов се оказа, че от детонаторите, освен Олберг, Пикел вече е започнал да дава необходимите показания, но Рейнгулт не дава три седмици в ръцете на черток, което те правеха само с него, но не дава. Сега Водковски и Шарок трябваше да оправдаят резервния си план с ангела Пазител. Рейнгулт е върнат на Шарок. В продължение на три седмици черток, най-страшният следовател в апарата, садист и палач, държеше Рейнгулт на конвейера 48 часа без сън и храна, биеше безмилостно, подписваше заповед в негово присъствие за арест на жена си и децата си, но не можа да постигне нищо. Пред Шарок обаче не се появи Рейнголд, който седеше пред него при първия разпит. Неговият чикозен костюм, сега мръсен, разкъсан и изтъркан, висеше на него като на закачалка. През тези три седмици той вероятно загуби 15 кг. Шарок знаеше как да определи това по око, обрасал с брада, Очите му трескаво блестят като на човек, който не е спал много, много дни и не е ял толкова много, подложен на унижение, побой и изтезания. И все пак Рейнгулд все още гледаше злобно и непримиримо, но широк знаеше добре. Този гняв и непримиримост са адресирани до този, който го измъчва и измъчва, те се фокусират преди всичко върху чертог. Това беше смисълът на комбинацията. От горещо към студено, от студено към горещо, като в отрезвител. Бутковски и Шарок настояха за тази комбинация. Сега те бяха отговорни за успешното й изпълнение. И затова те внимателно обмислиха всичко. Инструментът излезе силен. По едно време Исаки Саевич, мислех да намеря общ език с вас, но не намерихме общ език с вас, не по моя вина, Исаки Саевич, според вашата. По-добре ли беше при черток? Мисля познаваме го добре тук. Шарок казваше истината. Черток беше известен тук като садист негодник и подлипал Шарок много се оплакваше, че има подобни фамилни имена с Черток. Понякога дори бяха объркани. И така, Исак Исаевич, продължи Шарок, имах тъжно задължение. Той погледна Рейнгулд съчувствено и откъснато, как гледат на обречения човек, как гледат на мъртвия. Така той погледна Рейнгулд, и му подаде постановлението на специална среща при Народния комисариат на вътрешните работи, който осъди Рейнголд и на екзекуция за участие в заговора Троцки с Зиновиев, а членовете на семейството му на изгнание в Сибир. Решението беше заверено с голям кръгъл печат на НКВД. Рейнголд прочете хартията. Сложи я на масата, попита, трябва ли да подпиша това? Естествено. Рейнголд размърда очи по масата, търсейки химикалка. Шарок се чудеше на неговата твърдост, или може би това е апатия, желание да умре след всичко, което дяволът му направи. И той мълчаливо наблюдаваше как Рейнголд търси химикалка с очи и не намира. Бих могъл да ви дам един добър съвет, но вие не слушате моите съвети, каза Шарок. Рейнголд го погледна въпросително. Шарок погледна крадливо към вратата стара техника, обозначаваща специално доверие в разговора пишете на другаря Ежов, настоявайте за преразглеждане на делото, но най-важното е да поискате отлагане на изпълнението на присъдата. Намерете мотиви за това. Объркани от неочакван арест, изтощени от разпити от черток и други подобни, като цяло искате да помислите за позицията си и това отнема време. Опитам. Обещавам ви, че след ден-два молбата ви ще лежи на масата при другаря Ежов. И признавам, че другарят Ежов ще разпореди преразглеждане на случая. Ще поръчам да ви доставят хартия и мастило в килията и ще пишете до сутринта. Съгласни ли сте? Рейнголд мълчеше. Е, каза Шарок сухо. Не послушахте съветите ми миналия път и сега го получихте. Той показа фалшивата присъда на Осо. Не слушате сега. Жалко, че ще ви струва живота. Добре, съгласи се, Рейнголд. Ще пиша. На следващата сутрин самият Шарок отиде в килията на Рейнголд. Писмото. Адресирано до секретаря на Централния комитет, Ежов, беше готово. Писмото е дълго объркано. Рейнгулд се кълне във верността си към Централния комитет, лично към другаря Сталин, настоява за невинността си, проклина краткото време, когато той, все още съвсем млад комунист, споделя възгледите на опозицията. Но той отдавна искрено скъса с нея, той наистина посети дачата на Соколников, видя там някак Каменев но не влезе в никакъв престъпен заговор с него. Той моли делото му да бъде преразгледано, той е готов да умре, но не като враг на партията, а като нейн верен син. Широк взе писмото, взе мастилото и писалката, обеща бърз отговор. Той беше доволен. Замисленият план все още се изпълняваше, ако дори се провали. Тогава това писмо на Рейнголд съдържа много неща, които не биха могли да бъдат извадени от него осъждане на миналите му възгледи, признаване на пряка и тясна връзка с Околников и запознаване с Каменев. И това само по себе си даде нещо за начало. През нощта Шарок извика Рейнголд. Шарок излъчваше доволство, радост, дори радост. Поздравление, Исаак Исаевич, другарят Ежов прочете писмото ви. Той проследи реакцията на Рейнголд. Този обаче беше невъзмутим. Умее да се държи в ръце. И така продължи Шарок. Ръководството на Народния комисарият докладва вашето писмо на секретаря на Централния комитет Другаря Ежов. Другарят Ежов се съгласява да издаде заповед за отмяна на присъдата. Той все още не откъсваше очи от рейнгулт, но нито един мускул не трепна по лицето му. Другарят Ежов се съгласява да даде заповед за отмяна на присъдата, повтори Шарок. Но при едно условие трябва да помогнете наследствието да разгроми Троцкист-Козиновиевската банда под каква форма да помогнем е въпрос на технология. Ние ще се съгласим за това. Но трябва да помогнете, такова е условието на другаря Ежов. Приемете присъдата ще бъде отменена, отхвърлена. Присъдата ще бъде изпълнена незабавно. Рейнголд мълчеше, мислеше. После изведнъж с твърд глас каза. Добре, съгласен съм. Но аз също имам едно задължително условие. Другарят Ежов или някой от членовете на Политбюро от името на Централния комитет ще ми каже, че не съм виновен за нищо, но висшите интереси на партията изискват от мен показанията, за които настоявате. Шарок се облегна на стола си, погледна Рейнголд с изумление. Смятате ли, че имате право да поставяте условия на Централния комитет на партията? Смятам. Не се ли страхувате, че като поставяте на срещни условия, всъщност по същество отказвате да изпълните искането на Централния комитет? Не се страхувам. Разбирате ли какво правите? Искате ли ЦК да се пазари с вас? Не искам това, рязко възрази Рейнголд. Искането на другаря Ежов чувам не от другаря Ежов, а от вас. И вие не сте секретар на Централния комитет, вие сте следовател и думите ви не са гаранция за мен. Можете да ме застреляте, но няма да бъде иначе. Ще бъде само както казах. Шарок разбра, че Рейнголд няма да отстъпи. Здрав човек, но има успех. Съгласен съм с някои условия, това е основното, останалото ще последва. Ще доведа молбата ви до вниманието на ръководството, каза Шарок сухо. Последният път, когато не ми повярвахте, въпросът завърши с черток, сега отново не вярвате как ще свърши сега. Не знам, но повтарям ще доведа молбата ви до вниманието на ръководството на Народния комисариат. С това той изпрати Рейнголд в килията, а самият той отиде да докладва на Водковски. Е, каза Водковски, можете да го разберете. Намисля, че той ще се задоволи с обещанието на Молчанов. Освен това, те са стари познати. Но Рейнголд не беше доволен от обещанията на Молчанов, въпреки, че те бяха стари познати, въпреки, че Молчанов се възмути от действията на черток. Обеща да го накаже. Рейнголд упорито отстояваше позицията си. Един от най-висшите представители на Централния комитет трябва да му обяви, че той, Рейнголд, не е виновен за нищо и че висшите интереси на партията наистина изискват неговото сътрудничество с следствието при разобличаването на троцкистко-зиновиевския заговор. Шарок беше убеден, че искането на Рейнголд ще бъде изпълнено. Той изглеждаше твърде сериозна фигура за бъдещия процес. Голям бизнесмен, стар комунист, личен познат на Каменев, показанията на такъв човек, съчетани с показанията на Олберг Куриер, пратеник на Троцки и Пикел, секретар на Зиновиев, биха представлявали солидна свидетелска основа за бъдещия процес. Но Шарок сгреши. Ягода не искаше да мисли за апел към Ежов. Заповядал да задържат Рейнголд на позицията на самоубиец, и да търсят показания стъпка по стъпка, докато не се съгласи да сътрудничи окончателно. И не се колебайте. След три дни той трябва да се предаде. Ягода не искаше помощта на Ежов, защото такава помощ би означавала, че неговият апарат не може да се справи сам с този въпрос. Апаратът на НКВД говори за скрита борба между Ежов и Ягода, за ревността на Ягода към Ежов, но това малко отешаваше Шарок. Пановете се бият а челата на момчетата се напукват. Какво имаше широк по случая Рейнголд? Показанията на Олберг и Пикел, че той също е бил участник в заговора. Да им уредя личен курс. Но Рейнголд ще обърка Олберг. Що се отнася до Пикела, те са добре познати. И как ще се държи Пикелът също е неизвестно. Когато му уредиха среща с Зиновиев, той беше толкова болен и объркан, че не можеше да каже и дума. Няма ли да се повтори същата история и сега, очният процент остава в крайен случай. Какво друго? Писмото до Ежов е важно, признава участието си в опозицията, разкаива се, кълне се във вярност на партията, при известни условия е готов за сътрудничество и разбира се се страхува от разстрел, въпреки че се преструва, че не се страхува. Всичко това Шарок обмисляше, докато седеше в кабинета си над клещавата папка на Рейнголд, която той, Шарок, е длъжен да превърне в дебел том от показания. И това е последният му шанс. Той отива в най-изоставащите нито един човек, нито едно признание. Широк седеше на масата, опитвайки се да се съсредоточи и не можеше да се концентрира. Нощта беше забързана, във всички разследващи кабинети имаше разпити, шум, викове на бити, тропане на бутуши, някаква жена виеше. Освен това, Сергията все още беше затворена, някои следователи изчерпаха цигарите, стреляха помежду си, стреляха и при Шарок. Той даде, но когато видя, че в пакета са останали само 6 цигари, разбра, че самият той няма да има достатъчно до сутринта, скри пакета в масата и отговори на всеки, който поиска. Няма, няма, казах ви, няма. Но на пода решиха, че Шарок е алчен, продължиха да просят, отвориха вратата. Шарок прогони всички. Не, казах на руски язик, няма какво да пуша. И когато някой отново отвори вратата, той, без да вдига глава, каза, отидете при майката, нямам цигари. Вратата не се затваряше. Той обърна глава и умря от страх. На вратата стоеше малък човек. Шарок веднага го разпозна. Това беше Николай Иванович Ежов. Шарок скочи дръпна туниката си. Другарио секретар на Централния комитет – Докладва старши оперативен комисар Шарок. Съжалявам за грубостта. Имам труден бизнес и другарите ми постоянно идват да искат цигари. Раздадох всичко. Имам само шест от тях и трябва да работя до сутринта. Докато Шарок докладваше, Ежов влезе в стаята, следван от Агранов, Молчанов и Водковски. Властите често правеха нощни обиколки, но Ежов се появи в кабинета на Шарок за първи път. Въпреки малкия си ръст, той беше добре изграден, бърз, с сурово войнишко лице и виолетови, безмилостни очи. С какъв бизнес се занимавате? Исак Рейнголд. Правилният човек, въпросът е важен. Как се движи? Шарок моментално оцени ситуацията. Сега се решава съдбата му, бъдещето му в тази институция. Той очакваше Молчанов или Водковски вместо него да докладват как стоят нещата, но той не може да докладва през главата им, че на Рейнголд е представена фиктивна присъда за екзекуция, препоръчва се да пише на Ежов, а писмото, написано от Рейнголд до Ежов, не е предадено по заповед на Ягода, но Молчанов и Водковски мълчаха. Укриват се. И моментното чувство, което се движеше в широк, когато Ежов влезе в офиса, когато случайно го поруга нецензурно, чувството, че сега, в този час, се решава съдбата му, това чувство се засили. Някога този час, Трябваше да дойде. Широк, и ясно, спокойно, с равномерен глас докладва. Случаят на Рейнгулд се движи много бавно. Рейнгулдс в дачата на своя роднина Соколников се срещна с Каменев. Опитите ми да убедя Рейнгулд да свидетелства за връзки с Каменев не дадоха резултат. Триседмичният разпит на помощник-началника на оперативния отдел на Чертог също не даде резултат. Рейнгулд ми беше върнат. Осъзнавайки значението на този съучастник, стигнах до крайна мярка. Предложих да ни помогна в разобличаването на Троцкиско-Зиновиевския заговор и го предупредих, че в случай на отказ той ще бъде разстрелян. За да направя това, трябваше да напиша и да му представя заповедта на ОСО за екзекуцията. Рейнгулд се съгласи при условие, че лично вие, другарио секретар на Централния комитет, потвърдите, че участието му в разкриването на заговора съответства на най-високите интереси на партията. Но не посмях да се обърна с това към вас, другарио секретар на Централния комитет. Ежов не свали студения си, безмилостен поглед от Шарок. Тогава той обърна поглед последователно към Агранов, Молчанов и Водковски. Те мълчаха, очевидно изумени от неочакваното и откровено послание на Шарок. «Изпратете Рейнгулт сега при мен», заповяда Ежов и излезе. След него излязоха Агранов Молчанов и Водковски. Широко стана сам, седна, поедах. Когато докладваше на Ежов, той не изпитваше никакъв страх. В този момент той нямаше друг изход. Той само внимателно подбираше изрази, за да не разочарова никого. Разбира се, ако Ежов започне да пита за подробности, той ще бъде длъжен да ги представи и тогава може да се наложи да назове както Водковски, така и Молчанов, а вероятно и Ягода. Ежов не попита нищо, и той не назова никого. Но сега там, в кабинета на Ежов, той имаше свой кабинет недалеч от кабинета на Ягода, неофициален, никой не го заемаше, не влизаше там. Всички знаеха, че това е кабинет само за Ежов, така че в този кабинет Ежов разпитва и Молчанов, и Агранов, и всички те, разбира се, падат върху Шарок, спасяват кожата си. Какво ще му направи Ежов или какво ще му направи Ягода, когато Ежов си тръгне – не е известно, те могат да го изпратят в килията вече като затворник. Вратата се отвори, в нея се появи поръчителят на зрънце. Това означаваше предизвикателство към самия наркоман. Широк стана. Поръчителят влезе в офиса и сложи нещо на масата. От другаря е Ежов. И веднага излезе. На масата лежеше неотворена котия цигари Херцеговина Флор. 22. Връщайки се тогава от Алтман и обмисляйки всичко, Вадим се ужаси. След като изброи дозина двама души, които бяха с тях на арбат, той не може да твърди, че не са говорили за нищо друго, освен за медицина. Това е нелепо. Аутман директно обяви контрреволюционни разговори. Значи нещо е стигнало до там. Но какво точно? По-рано, преди две или три години, те събраха театрална младеж и дойдоха почтени артисти, но не говореха за политика, дори не разказваха шеги. Какво искат от него? Страхуваше се от нова среща с Алтман. Какво му готви този палач? Той тъче мрежа, започва с едно, мисли за друго, скача на трето, държи в неведение. За да се съпротивлява, да излезе от тази нелепост, той трябва да знае точно каква е същността на въпроса. Да живееш, да съществуваш в тази неизвестност е невъзможно. Мислеше за това непрекъснато. Страхът не го пускаше нито ден, нито нощ. Трябва да говоря с Юра. Другар. Приятел от детството, нека каже да му обясни какво искат от него. Той няма да поиска нито помощ, нито защита, той ще се защити. Най-честният съветски човек, надежден помощник на партията в борбата за истинско партийно изкуство, човек безкрайно отдаден на другаря Сталин. Разбира се, той се задължи да не казва нищо на никого, но Юра може. Той работи там и трябва да го направим веднага преди да бъде извикан втори път. Юра е трудно да се намери от дома, но той трябва да го хване на всяка цена. Юра беше от дома, вдигна телефона, приятно изненадан. Вадим, от коя планета падна? Ти си този, който изчезна. Винаги съм на място. Обадих ти се, че те няма. Много работа. Трябва да се срещнем. Аз самият искам да имам за какво да говоря. Но кога? Хайде днес. Юра се засмя веднага се вижда човек със свободна професия. Скъпи всички вечери са заети, остава една неделя. Но и тази неделя работя. Нека се обадим на следващия. Юра, трябва да те видя. И спешно. Виж, не сме се виждали от година и изведнъж спешно. Да, Юра, да. Трябва да те видя веднага. Какво стана? Нищо особено. Но имам нужда от съвета ти. Мога да го дам по телефона. Това не е разговор за телефон, каза Вадим с отчаяние. Почвата излизаше изпод краката. Ако не се срещне с него преди да се обади на Олтман, всичко е изчезнало. Юра, старият ти приятел говори с теб. Разбери, ако не беше толкова важно за мен, нямаше да те притеснявам. Искаш ли да дойда при теб? Скоро си тръгвам. Майката вече беше сложила обяда да загрее. Юра, нека обядваме у нас. Фени има телешки гърди с гъби, пайове за бульон. Гласът му беше умоляващ. Шарок замълча, после каза: Ще ти се обадя след 10 минути. Ще ти кажа дали мога да дойда или не. 10 минути по-късно той се обади. Убедих те, идвам. Но имам предвид, нямам време да седя. Ще обядваме бързо. Шарок се зарадва на срещата, усмихвайки се, плесна Вадим по рамото. Напълняваш Вадим, гърди пайове, не следиш фигурата. Нямам време да следя, скъпи. Разбира се, взимате всички на молив, на мушката, чукате всички подред. Ей, какво се случи с вас? Влязоха в трапезарията. Фения донесе супа, наля бульон в чиниите, сложи ястия с пайове. Вадим изчака тя да излезе. Нищо особено. Може би на празно те притеснявам. Но, знаеш ли, никога не съм попадал в такива ситуации. Добре знам, че всичко това са глупости. Нищо не ме заплашва, но е неприятно. Шарок се засмя. Ние, адвокатите, бяхме научени да отрежем първата страница от подготвената реч и веднага да започнем с втората. Юра каза, Вадим, извикаха ме в Лубянка. Лицето на Шарок се напрегна. Не се намръщи, не се намръщи, а именно се напрегна. Устните се свиха на ивици, погледът се втвърди. Извиках някакъв аутман не разглобих ранга му, в чиновете разбирам малко ужасен тип, официален, сух, бездушен, бях напълно зашеметен, очевидно направих глупости. Имах само едно желание бързо да изляза оттам. Гласът му трепереше, няма ли Юрка да му съчувства, но лицето му все още беше напрегнато, той мълчеше и гледаше по край Вадим. Фения е погледна. Да сервирам ли телешко? Хайде промърмори Вадим, и изчака тя да затвори вратата. Всъщност, нищо особено, той попита за познати чужденци. Обадих се на всички, които познавах, той записа, подписах и той ме пусна. Но каза, че ще извика още. И не разбирам защо. Какво иска от мен? Не съм имал никакъв бизнес с чужденци, не съм водил никакви разговори, познаваш ме. Е, но фактът, че вика замина за Франция, какво общо имам тук? И тогава Шарок, изведнъж прояви интерес. Заминала си за Франция? Защо? Омъжи се и замина. За кого се омъжи? За някакъв кореспондент. А, промърмори Шарок. За антисъветчик. Антисъветчик ли е? Знаеш ли? Всички кореспонденти са антисъветски, с изключение на кореспондентите на комунистическите вестници. И на тях също не може да се вярва особено. Те се занимаваха с телешко. Какъв е смисълът? Попита Шарок. Не разбирам истинската причина, поради която трябва да ме влачите там. За какво? За чужденците, които идват при татко, но те идват официално, те са придружени от официални лица. Тогава какво? Пита, с кого водихте контрареволюционни антисъветски разговори? Какви приказки, какви глупости? Не можех да ги водя с никого. Аз съм най-честният съветски човек. Няма съветски човек, който поне веднъж да не е казал някакъв антисъветски човек, каза Юра. Уау, разсъждение помисли си Вадим. В такъв случай аз съм изключение, отговори той. Не водя такива разговори. И перспективата да се обяснявам с този Аутман не ме устройва. Бих могъл да се обърна към ръководството на Съюза на писателите към Алексей Максимович Гурки, накрая, но имах глупостта да обещая на Аутман да не казвам на никого за това. Шарок се наведе над масата, приближи лицето си до лицето на Вадим. Ти поели такъв ангажимент? А, защо ми каза? Но вие работите там плахо, отговори Вадим, осъзнавайки, че е направил някаква грешка. Шарок рязко премести чинията от себе си. Знаеш ли в какво положение ме постави? Юра, Юра, Юра. Подобно на Алтман, той повтори думите на Вадим с раздразнение. Какво е Юра? Имаш доверие? Обещаваш да мълчиш, нарушаваш задължението. Аз, виждате ли, работя там? И знаете ли с какво работя? Може би портиер. Той отново замълча, след което произнесе мрачно. Аз съм служител на тази институция, служебна тайна ми е разкрита, длъжен съм да докладвам за това на началниците си. Вадим го погледна объркан. Да, да, продължи Рок с раздразнение. Длъжен съм да го направя по задължение каза ми къде е гаранцията, че няма да кажеш на някой друг. И добавете. Имам един приятел, който работи там, казах му всичко, той ще ми помогне. Юра, как можеш да го кажеш? Защо не мога? След като ме поставяш в такава двусмислена позиция, тогава мога всичко, всичко. Юра, повярвай ми, длъжен съм да изпълня своя дълг, обяви Шарок особеността на нашата институция задължава всеки служител да докладва на началниците си за всичко, свързано с тази институция. Той напусна масата, погледна часовника си. Трябва да тръгвам. Юра, наистина ли ще го направиш? Вадим го погледна с молба. Без да погледне Вадим, Шарок мрачно попита. Обещаваш ли да не споделяш разговора ни с никого? Защо питам обаче, защото ти обеща? И на Алтман. Вадим сложи ръце на гърдите си. Кълна ти се, не казвай на никого. Освен теб, не съм казвал нищо на никого, повярвай ми. Ти си единственият, на когото реших да кажа. Мислех. Шарок го прекъсна. Вече каза, че си мислил, не се повтаряй. Моят приятелски съвет към вас. Не се бъркайте по-нататък, нито дума за никого, нито за разпит, нито за среща с мен. Спри да говориш, продължавай да живееш така, както си живял до сега иначе те ще предположат, че нещо ти се е случило и ще те принудят да разкажеш. Кой ще познае, кой ще принуди? Удиви се, Вадим. Кой трябва? Отговори впечатляващо Шарок. Не можеха да те извикат просто така. Просто така не правим нищо, не притесняваме хората на празно, не стреляме по връбчета от урадието. Извикаха те, разпитаха те, съставиха протокол, предупредиха те за неразкриване на информация, което означава, че има случай и въпросът е сериозен. Тези хора са около вас, знаете ли кои са всъщност? Мислиш, че не е нищо. Не е нищо. Напълно разбирам, че нито ти, нито баща ти сте водили антисъветски разговори. Но не се срещаш само вкъщи. Срещаш се с много хора, Вадик, имаш обширни познанства. Разровете се в памета си. Той погледна Вадим и добави смислено. Един анекдот разказан или чут ето статията. Сложих пълтото си, закопчах копчетата. Идвай, и лъч надежда все пак блесна. Браво, Шарок, все пак истински приятел. Не се отказах в беда. Намекна, даде да се разбере, че въпросът опира до анекдот. О, Боже, да загинеш заради шега. Той премина през паметта на вицове, вицове, чути напоследък. Всичко е дреболия, глупости. Освен това, шегите се разказваха като правило, един на един, за кратко, в движение, чухте ли. Не си ли чул? От всичко, което си спомни, само анекдотът за Радек и Сталин можеше да се счита за повече или по-малко криминален. От кого го е чул? Елсбейн, литературоведът Елсбейн, точно той го разказа. Вадим вечеряше в ресторанта на писателския клуб със своя по-възрастен приятел и покровител Ершилов. Елсбейн се появи на вратата, огледа залата и отстрани, тръгна настрани към масата им. Той накуцваше и затова ходеше, поставяйки рамо напред. Ершилов премести стола за него, вадим се намръщи. Не харесваше този тип. Седалиш на усмивка, тичащи очи. Знаете ли нов анекдот? Попита Елсбейн. Сталин се обажда на Радек и казва. Слушай, Радек, обичаш да пишеш вицове казват те и пишеш за мен. Така че, това не трябва да се прави, не забравяйте, аз съм лидер. Радек отговаря. Ти ли си вождат? Все още не съм разказвал този анекдот на никого. Ершилов се усмихна, Вадим също се усмихна, Елсбейн стана и продължи напред. Тогава Вадим не придаде особено значение на случая. Разбира се, в анекдота се споменава другарят Сталин, но Радек е голям партиец, макар и бивш опозиционер, разкаял се троцкист, но знаменитост. В допълнение, той е известен със своите анекдоти, които бяха сякаш законни, именно защото Радек беше официалното лице. В миналото един от лидерите на Коминтерна, сега известен журналист, публицист, неговите статии редовно се появяват или в истината, или в новините, ръководни статии. Вярно, когато Елсбейн разказа шегата, Ершилов се усмихна доста кисело. Очите му не се усмихнаха. Но той, Вадим, изглежда не е преразказал този анекдот на никого, нали? Не обаче той каза на фризьора Сергей Алексеевич, неговия фризьор Сергей Алексеевич, който работи тук, на Арбат, в фризьорския салон на ъгъла на Калушин и когато Вадим познава от детството. Постоянният фризьор на баща му, още преди революцията, го обслужваше, обслужва го и сега, когато баща му беше болен, Сергей Алексеевич дойде в дома им, отряза и обръсна къщата си. А покойната майка заведе Вадим при него, за да се подстриже, солиден представителен, с красива брада, приятелски настроен и приятелски настроен. Той сложи дъска на подлакътниците на стола, говори. Добре, млад мъж, вдигна Вадим, сложи го на дъска, отряза, пошегува се с него, Сергей Алексеевич вече беше без майка си, майка ми почина, ходеше като тинейджър, младеж и накрая като възрастен и вече не Сергей Алексеевич се обръщаше към него покровителствено, а Вадим му говореше снисходително. Малко вероятно е Сергей Алексеевич да е чел вестници и списания, където са публикувани статиите на Вадим, но успехът му вероятно е бил чуд поне от същата фени, която е дошла при тях по препоръка на Сергей Алексеевич. Или са от едно и също село, или той я е нарекал свой роднина. От приятелство Вадим му съобщава различни политически новини, коментира вестникарски съобщения. Забавлявах се с гордост, исках да изглеждам като значимо лице, близко до висшите сфери. Сергей Алексеевич многозначително повдигна вежди и заключи всичко, което чу, с една добродушна фраза. Не беше без Лев Давидович той произнесе тази фраза за Троцки, както някога са произнасяли думите. Англичанката се чука. След като изслуша шегата, Сергей Алексеевич учтиво се усмихна и каза обичайното си. Не беше без Лев Давидович. Казват, Троцки накара Радек да отговори толкова злобно на Сталин. Каза ли Сергей Алексеевич, близък човек, може да се каже, семейен приятел, познава баща си от 20 години, и познава покойната си майка, а Вадима го познава почти от люлката, а Фения е негов роднина. Или може би той е професионален доносник, мястото е удобно, десетки, стотици хора минават през ръцете му и всички са щастливи да надраскат езиците си. Той произнася дежурната си фраза без Лев Давидович с двусмислена усмивка и я вмъква не само в разговори с Вадим. Той я е казва на всички, което означава, че всички трябва да знаят, и знаят, че под Лев Давидович той има предвид Троцки. Не предизвиквали нарочно всички по този начин да говорят за Троцки. Вадим изведнъж си спомни историята на Фени за това как са избягали от хлебопроизводството в селото. Родителите ни имаха седем каза Фения. Какво да храним? Зърното беше чисто избрано. Всички се изкачиха, всеки ъгъл беше пометен. Покойната майка измислит напълнихме матраците вместо слама с зърно. Спим върху тях спим трудно, зърното се обожда. Но поне с малък, но хляб бяха, печеха тайно, за да не докажат съседите какво сме скрили, не предадохме всичко. Фения е от семейство Колац. Веднъж баща й дойде, седна в кухнята, изглеждаше искрен, предпазлив, разбира се, обезверен. Но Феняна Сергей Алексеевич е роднина. Как той, Вадим, не е взел това предвид преди, не е придал значение семейен приятел. Моят човек. Да, той е свой човек за всички арбати. И пише информация за всички. И на него на Вадим можеше да пише. Идвайки в клуба на писателите, срещайки се с Елсбейн, Сершилов, Вадим надникна в лицата им. Може би по някакъв начин ще се предадат дали смущение или нещо ще проблясне в очите им. Не, държах се нормално, но все пак някой го е информирал. Елсбейн, всички знаят, че Елсбейн почти всеки ден посещава къщата на Каменев, сътрудничи на издателство Нула. Каменев беше затворен, но Елсбейн не беше докоснат. От друга страна, самият Елсбейн разказа шегата, но няма да се предаде на себе си. Ершилов. Ершилов е човек от грешен ранг, не за дребен денонсиране. Неговата специалност са големи доноси, всяка негова критична статия е политически денонсиране, всяка негова обвинителна статия по същество вече е присъда. Такава глупост, такава дреболия няма да се занимава. Така че, ако става въпрос за анекдот, тогава само Сергей Алексеевич го подслушва. Вадим Марасевич стана разпространител на антисъветски шеги, разпространява ги навсякъде, дори в фризерски салон. Сестра му замина за Париж, омъжи се за антисъветчик, а той, Вадим, се занимава с антисъветство тук. Но това е невярно. Грешно. Грешно. Той не е антисъветчик. Разбира се, беше глупаво да разкажа такъв анекдот на Сергей Алексеевич, още повече, че той едва ли го разбра. Но анекдотът не е за Сталин, а за Радек, за интелигенцията Радек, стана като съветски Козма Прутков. Самото му име беше символ на разрешение, знак, макар и за свободно мислене, но официално, тайно разрешено. Колкото и да се отешаваше Вадим, колкото и да се успокояваше, той разбираше, че работата му е лоша, много лоша. Алтман ще тълкува този анекдот по съвсем различен начин. Той разказа вицове за другаря Сталин. И къде? В фризьорския салон. И на кого? Фризьор. На кого друг е казал? Никой. А, никой, защо трябва да ви вярваме? В каква ужасна история е попаднал? Той няма да може да отрече нищо, да отрече глупаво, само ще влуши вината си. Но ако признае, че е разказал този анекдот на Сергей Алексеевич, ще трябва да каже от кого го е чул. Ще трябва да назове Елзбейн и кой присъства. Ершилов. И ще трябва да бъде кръстен. Ако се измъкне, скрие, тогава ще бъде затворен. Ще го затворят ли? Тогава животът свърши. За какво трябва да умре? Защото е само на 25 години. За кого? За Радек, който измисля такива шеги за Елсбейн, който ги разпространява. Радек лесно от него като отгъска вода, ще каже. Всичко това ми се приписва и наистина му се приписва много. А Елсбейн, кучи син, провокатор, разказва такива шеги и дори при трети лица, при Аршилов. И Аршилов е добър член на партията, освен това член на партийния комитет, защо не отвърна на Елсбейн? Неговият отпор би послужил като сигнал за Вадим той не би разказал този анекдот на Сергей Алексеевич. Така че и двамата са добри, и Елсбейн, и Ершилов. Той също няма да ги пощади. Да, Елсбейн разказа този анекдот, но в присъствието на член на партийния комитет, Ершилов, той се засмял добрително и той, Вадим, реши, че в анекдота няма престъпление и до някъде небрежно го разказа на фризьора. И все пак Вадим беше нервен. Мислите му бяха объркани. Той се страхуваше от нова среща с Аутман, този тъжен поглед, който внезапно се превърна в палашки примигване, тази тъпа, непроницаема монотонност на речта, с неочаквани изблици на гняв и истерични викове. Ужас! От друга страна тя тежеше, измъчваше, преследваше несигурността, неизвестността. По-скоро щях да се обадя, да слушам, да напиша какво е необходимо и да успокоя Вадим защото той честно изпълни дълга си. Разбира се, въпросът може да се завърти, но Ершилов ще се обърне. Твърде голяма стойност, те няма да вдигнат ръка върху него, но Елсбейн, подяволите с него, нека се измъкне както иска, нека признае кой му е казал този мръсен трик и да обясни защо го носи из целия ресторант. Да, само да ти се обадя. Вадим седеше в къщи, чакаше обаждане и ако си тръгна, строго наказваше Фене да попита кой се е обадил и да запише фамилията си. Фения не записа имената, Вадим изпадна в ярост, удари умрук по масата, въпреки че отлично разбра, че нека ВД не се обажда чрез домакини. Казах ти на руски язик, записвай, защото специално сложи хартия и молив на телефона ти. Наистина ли е трудно да извадите дръскулките си? Но Фения не искаше да извади драсканиците и на следващия ден докладваше. Някой мъж се обади, кой е не каза. Ти попита ли? Попитах, но той затвори телефона. Или така, не каза името, само попита кога ще бъде. И какво отговори? Какво? Вечерта, казвам, ще бъде. Казах ти да кажеш, че ще е в 7 часа. Казах в 7. Ти каза. Нищо не каза. Не, казах. Но защо Алтман не се обади по дяволите? Може би е на почивка или може би случаят е прекратен. Юрка каза на Алтман. Познавам Вадим Марасевич. Това е нашият човек, нашият човек, нашият човек, нашият човек. Надежни думи, силни думи. Той винаги е искал те да го смятат за своя гадже, за свой човек, не за наш спътник, а за наш човек. Другарят е нещо преминаващо, временно, а човекът е стабилен, той е завинаги. Юрка вероятно е казал така. Нашият човек, нашият човек, и Алтман изхвърли този глупав протокол. Би било хубаво да се обадите на Юра, да разберете, да разберете. Но е неудобно да се обадите и Юра, няма да каже нищо, достатъчно е, че той намекна за шегата. Той постъпи благородно. Юра, добре направено и не бива да го питате повече, няма да е дипломатично. Мина месец, друг, животът се върна в обичайния коловоз и Вадим започна да разсъждава по-спокойно. Дори да приемем, че Алтман не ходил на почивка, той се е върнал отдавна. Нямаме тримесечни вакансии. Може би той беше отстранен от работа. Е, толкова по-добре, което означава, че на негово място дойде някой по-умен. Веднага видя, че случаят на Вадим е измислен и го покри. И най-важното е, че Юрка вероятно каза нещо положително за него. Казват те, оставете нашия човек на мира. Вадим се успокои напълно отново статиите му проблясваха във вестници и списания, отново той разбиваше и изобличаваше. Те бяха доволни. Дори Владимир Владимирович Ермилов каза. Браво, мислиш правилно. 23. След разговор с Ежов Рейнгулт се преобрази. Той не само подписа всичко, което Шарок поиска, но добави много, придавайки на показанията си още по-голяма острота и убедителност. Какво му обеща Ежов, за което се съгласиха, Шарок можеше само да гадае. Животът му е обещан, невинността му е потвърдена, волята на партията му е обявена, това е ясно, но от чие име? Името на Ежов е авторитетно, но доволен ли е Рейнголд от него? Не му ли е предадена по-висока воля, след което той се чувства участник в най-голямата партийно-държавна акция? Рейнголд отново се върна към това, което Шарок винаги е мразил интелектуална арогантност. Високо поставена власт. Той замени формулировката на Шарок в протокола с по-сръчни и компетентни, каза: Напишете така. Всичко това беше полезно за случая, но дразнеше Шарок и той не позволяваше на Рейнголд да се разплита, слушаше го с каменно изражение внимателно, но като човек, който решава, а Рейнголд само предлага това разстояние. Рейнголд, интелигентен човек, усети и прие. Страхуваше се да влезе в конфликт със следователя. Още повече, че Шарок отхвърли това, което беше в противоречие с общия сценарий, който Рейнгулд, не в случай на успешен край на делото, Шарок ще получи поръчката и какво ще получи Рейнгулд, все още не е известно, въпреки че, както изглеждаше на Шарок, той твърдо вярваше в обещанията, дадени му. Акциите на Шарок се повишиха високо. Неговият разследващ Рейнгулд даде най-обширните, убедителни и остри показания. Олберг можеше да свидетелства само за това, което беше в чужбина, подписваше всичко необходимо, но беше лишен от въображение. Следователите трябваше да мислят за него. И те, които не познаваха добре чужбина, не можеха да измислят нищо абсолютно надежно, освен че Олберг беше изпратен от Седов в СССР по указание на Троцки с задачата да организира терористичен акт срещу Сталин, който той щеше да извърши с помощта на студенти от Педагогическия институт Горки по време на празнична демонстрация в Москва. Що се отнася до Пикел, след провала на срещата с Зиновиев, той изпадна в апатия и в крайна сметка се оказа в състояние на толкова дълбока депресия, че трябваше отново да извика приятелите си Шанин и Гай за помощ. Пикел беше преместен в Добра Килия, където Шанин и Гай останаха с него докъсно. Пиеха вино, вечеряха, Играеха карти, насърчаваха Пикела по всякакъв възможен начин. Следователят внушил на Пикел, че Зиновиев е дал същите показания. В интраморалната ставка Пикел се увери, че това не е така. Зиновиев го помоли да се откаже от лъжливите показания. Пикел беше шокиран, не можа да каже нито дума и беше отведен. Сега Шанин и Гай го увериха, че Зиновиев наистина е дал необходимите показания по-рано, но на пълен работен ден изведнъж ги отказа и че всичко ще бъде наред по-нататък. Под влиянието на тези увещания, придружени от пиене, лека закуска и игра на карти, Пикел до някъде дойде на себе си и успокои Ягода и Молчанов, които се страхуваха, че в състояние на депресия Пикел няма да може да бъде доведен до процеса. По този начин сценарият трябваше да се промени в движение. Разбира се, Олберг и Пикел бяха полезни, те несъмнено ще играят роля. Показанията са показания, съучастниците са съучастници. Но Рейнгулд стана основният детонатор, а най-забележителният следовател беше Шарок, който ръководи случая на Рейнгулд. Рейнгулд тълкува всичките си случайни срещи, с който и да е бивш опозиционер, независимо дали в частен дом или на официални срещи, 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 дори конгреси или конференции, като среща, на която се обсъждат подробности за заговора. За него беше важно само да запомни точно датата и мястото на срещата, така че човекът, когато той осъди, да не може да докаже алибито си. Голям бизнесмен, видна фигура в държавния апарат, Рейнголд участва в много срещи, където имаше и други бивши опозиционери, също големи фигури. По този начин, по отношение на мястото и времето, показанията на Рейнголд придобиха пълна надежност, а това от своя страна. Даде убедителност на неговата версия за съдържанието на разговорите. Рейнгулд показа, че е участник в троцкист-козиновиевския заговор, действа под ръководството на Зиновиев, Каменев и Бакаев, подготвя убийството на Сталин, както и Ворошилов, Каганович и други ръководители на партията и държавата. Убийството на Киров е извършено по пряка заповед на Зиновиев. Показанията на Рейнгулд, Олберг и Пикел, точно съгласувани помежду си, взаимно потвърждавани, внимателно проверявани от Молчанов и Ягода и, както предполагаше Шарок, доложени на другаря Сталин, сега бяха представени на главните обвиняеми – Зиновиев, Каменев и други, трябваше да формират основата на предстоящия процес. Водковски, умен човек, предпазлив, каза Рейнголд, разбира задачата си като партийна задача. Знаеш ли, струва ми се, че той наистина вярва в това. Той е цялостна и силна личност. Шарок се престори, че е доволен от такова обяснение. Каква е разликата между Водковски и Рейнголд? Единият съставя липа, другият се преструва, че вярва на тази липа. И го прави уж в интерес на партията. Лъжат. И двамата спасяват кожата си. И той, Шарок, спасява кожата си, но не се прикрива от партийни интереси, изпълнява служебния си дълг, така и само така. Той изпълнява заповедите на началника, не сляпо изпълнява, но това, което съответства на закона и инструкциите, е отговорност на тези, които са издали тези закони и са подписали тези инструкции. Най-висшият закон е Сталин и всичко, което се прави в интерес на Сталин, е оправдано. Шарок мразеше комунистите през целия си живот, с изключение на един Сталин. Самият Сталин изтребва комунистите, особено старите комунисти, а всъщност в тях се крие плашещата сила на тази диктатура. Те самите безмилостно изтребваха всички. Сега дойде техният ред, сега Сталин ги потиска в дъга, Бог да му даде здраве. Работейки в органи, Шарок завинаги се свързва с тази система. А собственият му живот зависи от силата и неприкосновеността на системата. Гаранцията за тази крепост и неприкосновеност е Сталин и само Сталин. И затова Шарок е верен на него и само на него и затова всичко, което се прави в интерес на Сталин, е оправдано. 24. На 8 юни той посети болния горки в горки. С него бяха Молотов и Ворошилов. И 10 дни по-късно, на 18 юни, горки почина. Обявен е национален траур и на 20 юни горки е погребан на червения площад. Съжаляваше ли за смъртта на горки? Всеки умира в определения му час. Като художник горки свърши. Егор Боличев, разбира се, беше върхът на творчеството му. Що се отнася до Клим Съмгин, той все още не може да прочете тази тегмотина. Да, не неговото, горки, призвание да пише епоси. Епосът се нуждае от големи исторически фигури. И какви фигури в Клим Съмгин? Детството при хората, моите университети са негови, горки. Неща, добри неща. Животът там е истински, а не измислен както в Клим Самгин. Сякаш исках да пиша за него. Но събирах всичко, събирах нещо дълго време. Разбира се тогава за момичето и смъртта, той го полъска. Това нещо е по-силно от фауст на Гьоте. Тук не може да има сравнение. И той не само каза, той написа така, остави го в историята, показа на Горки, че поставя отношенията с него над съда на потомците. Как тези думи ще бъдат интерпретирани от литературните критици след 100 години, той е безразличен, но как Горки сега тълкува политиката си в страната и в света, е важно за него. Горки направи своята работа обедини интелигенцията. За да покориш народа, трябва или да унищожиш, или да купиш неговата интелигенция. По-правилно унищожете едната част, купете другата и я дръжте на разстояние. Горки изпълни тази мисия, казвайки. Ако врагът не се предаде, те го унищожават от името на интелигенцията, той направи значителен принос за каузата на кадровата революция. Но писателите не винаги и не осъзнават напълно това, което казват, често в името на подходяща дума, красива фраза, те компрометират значението на казаното, казват не точно това, което мислят. Не е известно как би се държал горки по време на процесите на Каменев, Пятаков, Бухарин и други негодници, сред които има много негови лични приятели. Така че правилно умря, умря на време. Умира и одобрява кадровата революция. Ако врагът не се предаде, те го унищожават. Лозунг, наляво, добър лозунг. Като цяло той се държеше лоялно. Понякога се хвърляше, трябваше да го обсъдя миналата година с статията на Панферов, да покаже, че нямаме неприкосновени. В крайна сметка, самият другар, Горки, Твърди, че изкуството и литературата трябва да се развиват в условия на свободен обмен на мнения. Пан Феров свободно изрази мнението си. Горки разбра всичко. И повече не се престаравах. Те нанесоха удар по Шостакович, по композиторите формалисти. Замълчаха, удариха архитекта Мелников и други архитекти формалисти. Замълчаха, удариха художниците Пъчкунов, включително брат им Каменев също замълча е добре свързани изкуства, а не литература. Но през март Булгаков беше бит и това вече е литература, драма, където Горки е първият човек и също не възрази нито дума. И все пак не беше напълно надежден човек. 17-та година доказа това, отношението му към Октомврийската революция го потвърди. И как би се държал по време на кадровата революция, не е известно. Може би не бих искал да загуби лицата си пред така нареченото световно обществено мнение. Така че правилно умря, умря на време. Паметта му трябва да бъде увековечена, името му трябва да остане в паметта на хората. Ако врагът не се предаде, те го унищожават. За интелигенцията той трябва да остане пример за служба на партията и съветската държава, пример за преданост към сегашното ръководство. На 9 юли вечерта Берия се обади от Билиси. Другарио Сталин. Днес бюрото на регионалния комитет изслуша съобщения за разкриването на контрреволюционна терористична организация в Грузия, Азербайджан и Армения. Сериозни обвинения за загуба на бдителност бяха повдигнати срещу секретаря на Централния комитет на Армения Ханджиан. Ханджиан категорично отрече обвиненията. Вечерта преди час. Той дойде при мен. Държеше се предизвикателно. Обвини ме, че бия стари партийни кадри, че фалшифицирам партийната история. Той беше в диво, развълнувано състояние, заплашваше да ме убие, почти изпълни заплахата си, но аз го изпреварих и при самозащита го застрелях. Сталин мълчеше. Чувате ме, другарю Сталин. Чувам тихо, отговори Сталин. И отново замълча. Берия също мълчеше. Накрая Сталин попита. Каква версия предложихте за апарата? Самоубийство. А публичната версия? Мисля, че е същото. На колко години беше, 35. Сталин замълча, после каза. Утре ръководителят на Централния комитет лети към вас. И затвори телефона. Изправя. Минах през кабинета. Секретарят на регионалния комитет застреля в кабинета си първия секретар на Централния комитет на Комунистическата партия на Републиката. Първият такъв случай в партията, разбира се, Берия нито се защитаваше, нито се защитаваше. Ханджиян не се опита да го направи, грешен човек, Лош човек, но не може да убие секретаря на регионалния комитет. Разбира какво заплашва. Берия просто го застреля. Но той честно му признава това. Можеше да излъже, че самият Ханджиан се е застрелял, да вземе свидетели, да състави протокол. Можеше всичко. Не, не смееше да излъже. Престъпник, разбира се, но верен престъпник. Разбира се, Берия беше трудна. За Кавказието не искаше да го признае. В Грузия има най-големите партийни работници, членове на Централния комитет на ВКП. -Б. Например, Мамия Орахела Швили, член на партията от 1903 г., къртвели Швили, член на партията от 1910 г., си представят себе си като създатели на закавказката партийна организация, а след това някаква Берия. Следовател от чека. Той познава Берия отблизо през 31-та година на почивка в Цхалтубо. Берия, тогава пълномощен представител на окпу на СССР за кавказието, лично пое охраната му, създаде троен охранителен пръстен от 250 чекисти и не го напусна месец и половина. След месец и половина можете да изучавате човек. Той го изучи добре. Берия му публикува изчерпателни данни за всички ръководители на Закавказието, подробна агентурна информация за всеки. Той научи, че всеки говори за него, че мисли за него. Той правилно информира честно, потвърди това, което самият той подозира в тях. Всички те са противници на преразглеждането на историята. Така те наричат установяването на истинската му роля в историята на дореволюционния Кавказ. Те са виждатели, свидетели, те са, виждате ли, преки участници. От всички стари болшевики, те са най-неприемливите, мислят се за равни с него, мислят се за същите като него, участници в революционната борба в Закавказието. Истинските им мисли, истинските им настроения и изрази простодушният Авел в своята брошура. Берия разбра правилно, разбраги. Берия разказа за себе си. Той разказа подробно, но честно или не честно, никой не знае това. Роден в село Мерхиоли, близо до Сухуми, учи в Баку в техническо училище, през март 1917 г. се присъединява към партията Работи в нелегалност. От името на партийната организация той се свърза с мусаватисткото разузнаване. Берия особено подчерта тази точка, назова по име всички членове на Бакинския комитет, които взеха това решение, сложи на масата писмените си потвърждения, че такава заповед е дадена от тях. Той не погледна документите и сбута го назад. Разбрах, че документите са наред, иначе Берия нямаше да ги представи. Но този човек е в ръцете му, беше свързан с мусаватисткото разузнаване. Този човек знае как да служи, ще служи и знае как да служи. Там, в Цхалтубо, той реши, Берия е точно човекът, който може да се справи в Закавказието с тази на каста. Но за това той трябва да има достатъчно власт, като ръководител на ОКПО, той няма да може да се справи с тях, той трябва да бъде партиен лидер на Закавказието. Само от тази височина той ще може да промени хората, да се освободи от ненужните, да постави правилните. Веднага след завръщането му в Москва през есента на 1931 година в Централния комитет са извикани лидерите на Закрайкома от трите републики Грузия, Азербайджан и Армения. Дневният ред на заседанието не беше обявен. Той говори един час за економиката, за националните дела, за нещо друго, говореше спокойно, искаше да направи всичко по добър начин. И, ставайки вече каза, а какво ще стане, ако така формираме ръководството на Закрайкома? Първи секретар Лавренти и Къртвелишвили, втори Лавренти и Берия. Той видя реакцията им. Те определено бяха вцепенени, седяха с изпъкнали очи. Дори не станаха от местата си, въпреки че той вече беше станал. И само самият Къртвелишвили отговори остро – няма да работя с този мошеник. Така се осмели да му отговори Лавренти и Къртвелишвили прякор Лаврентиев. През 31-та година, обаче, те все още си позволиха много. Беше позволено да го обвинят, че препоръчва мошеник на лидерите на партийната организация. Всички се засмяха – Юрахилашвили и Мусабеков и Бонят Заде и други. Дори обикновен служител на регионалния комитет, ръководител на организационния отдел на снеговете, също се осмели да се усмихне. Той няма да забрави тази усмивка. И само един ханджиян не се засмя. Той седеше с каменно лице, разбираше, че усмивката сега не е на мястото си. Хитър, а хитрият е опасен човек. И тогава той каза: Добре, прибирайте се. Нека решим въпроса в работен ред. Разбира се, той го направи по свой начин тогава. Лавренти и Къртвелишвили. Той му нареди да се нарича само Лаврентиев, е изпратен на партийна работа в Сибир. Мамия Орахелашвили е направена първи секретар. Берия е направена втора. Няколко месеца по-късно, Орахелашвили е преместен в Москва като заместник, директор на института Маркс Енгелс Ленин. Берия стана първи секретар на Закрайком. През тези почти пет години той се представи добре той смени всички секретари на районните комитети на партията, разклати целият апарат, успешно провежда кадрова революция в мащаба на Закавказието, сам провежда, без Зрънце и без Ежов, има директен достъп до него. Тук не са необходими горски плодове и таралежи. Той и Берия познават по-добре ситуацията в Кавказ. В Азербайджан той има свой човек Багиров. Багиров се справи с Мусабеков и други недоволни. Недоволството разбира се остава. Но скоро ще изчезне заедно с недоволните. Но Армения за Берия е трудно парче Ханджиан. Кост в гърлото. Ханджиан не призна и не можеше да признае Берия. Защо Берия, а не той Ханджиан? Той е истински кадрови партиен работник, а Берия е назначен от органите и за какво е назначен, всички разбират. И за това Ханджиан не обиждаше арменците си, защитаваше дори своя народен комисар. По образованието Степанян. Как е той? Нерсика. Нерсик Степанян, когато той, кучият син, критикува книгата на Берия по въпроса за историята на Бълшевишките организации в закавказието. Берия написа тази книга от негово име. Тази книга е опровержение на лъжливите измислици на Авел Енокидзе. Той правилно подчертава ролята му в историята на Бълшевишката партия като цяло и в частност в закавказието. Книгата не е свободна от недостатъци. Но какъв е той? Берия писател. Има слухове, че той самият не е писал. Какво значение има това? Книгата е необходима. Всички разбират това. И степанян я усмиваше, критикуваше я разбиратели за псевдонаучност и многобройни фалшификации. Срещу кого се противопостави Степанян? Срещу Берия? Не. Той се противопостави на него. Той се противопостави на възстановяването на истинската му роля в историята на партията. Берия поиска екзекуцията на Степанян като враг на народа. Ханджиян не даде. Той осъди Степанян, но не даде да бъде застрелян. Не позволява никой да бъде докосван. Хитър човек. Дволичен човек. Той си спомни как през 32-та или 33-та година група арменци дойдоха при него в Сочи. Седнахме, пихме. После излязоха на терасата, слънцето беше горещо. Ханджиян погледне краката му и попита не ти ли е горещо в бутушите? Мошеник. В крайна сметка това е обичайният му вид за всички. Появата на вожда. Така го познава народът, знае цялата страна, целият свят. Попита с очтива, симпатична усмивка. Мислех да скрия подигравката на въпроса си от него с усмивка. Негодник. Не. Той отговори на Ханджиян, не е горещо. Но е по-лесно да дадеш зъби, по-лесно да победиш муцуната. Ханджиан се усмихна учтиво но разбрах всичко. И разбира се стана още по-голям враг. И все пак да застреляш секретаря на Централния комитет на Комунистическата партия на Републиката в кабинета си е необичаен случай. Какво се случи с Ленин, когато разбра за Шамара, който Орджоникидзе закачи Кубахидзе? Той поиска почти изключването на Орджони от партията. Кой е този Кубахидзе? Обикновен член на Централния комитет на Комунистическата партия на Грузия. В допълнение отклонението, разбира се, Ханджиен е негодник. И все пак да го застреляш в кабинета му без съд от друга страна, да загубиш Берия, Сталин се обади, заповяда на Скобишев да извика Маленков при него. Маленков се появи. Сталин го погледна мрачно. Дълго гледах и Маленков разбра. Сталин или е недоволен от нещо, или ще даде сериозна задача. Без да предложи на Маленков да седне, Сталин, разхождайки се из кабинета, каза: Днес Ханджиан се застреля в кабинета на Берия. Не издържа на обвиненията за загуба на бдителност. Резервирайте самолет за сутринта и летете до Тифлис. Уверете се, че всичко върви спокойно. Той замълча, после добави. И най-важното предайте на Берия. Всичко, което той ми каза днес по телефона, нека го напише на хартия, да го подпише, да го сложи в плик. Да го запечата с восъчен печат и да ви го предаде за мен. Когато се върнете, ще ми предадете пакета лично. Хартията, която Берия ще напише, не трябва да бъде адресирана до никого, нито до мен, нито до някой друг. Само изложение на фактите и подпис. Всичко. Изпълнявайте. Два дни по-късно Сталин отвори плика, донесен от Маленков. Берия направи всичко, както заповяда подробно описа обстоятелствата при които застреля Хан Джиан писмо без адрес берия не споменава телефонния си разговор с сталин и не споменава името му в писмото сталин сложи писмото на берия в личния си сейф и два дни по-късно сталин и ежов приеха лидерите на НКВД ягода агранов молчанов и миронов молчанов Давайки обяснения, изложи карта на масата, където графично бяха показани връзките на Троцки с лидерите на Обединения център в СССР. Сталин остана недоволен от доклада на Молчанов. Необедителен. Само разговори. Необходими са документи, писма, бележки. Няма такива документи, отговори Молчанов. Сталин отбеляза за себе си твърдостта на този отговор. Те не искат да правят документи. Страхуват се от какво се страхуват. Ако подсъдимите се съгласят да дадат показания, тогава защо не могат да потвърдят автентичността на представените документи? Тогава Миронов докладва за хода на разследването. Кой е дал показания и кои кой не е дал, продължава. Сталин вдигна вежди изненадано. Каменев няма ли да признае? Наистина ли? Да, той няма да признае. Не си ли признава? Зловещо попита Сталин. Не толкова ли си направил и не си признаваш? Не. Не съжалява ли за живота си? Миронов свира мене. И не щади живота на децата си? Миронов мълчеше. Има двама сина. Не съжалява ли нито по-възрастният, нито по-младият? Миронов не знаеше какво да отговори. Защо мълчиш? Питам ви. Мисля, че съжалява. Ах, вие мислите така. Злобно проговори Сталин. Тогава не ми казвайте, че Каменев или Зиновиев или някой друг там не дава показания. Той обиколи всички с тежък поглед. Кажете им, че каквото и да правят, колкото и да се измъкват, те няма да спрат хода на историята. Или ще спасят кожата си, или ще умрат. Така че им предайте. Искат да спасят живота си, нека свидетелстват. Работете върху тях, работете докато не пълзят по корема ви с признания в зъбите. Всички мълчаха. Когато Сталин беше в състояние на гняв, всяка небрежна дума можеше да струва скъпо на този, който я произнесе. След пауза Сталин вече спокойно, с подтекст каза «И кажете на Зиновиев». Ако той доброволно се съгласи да се яви пред съда, пред открит съд и признае всичко, животът му ще бъде спасен. И ако не, той ще бъде съден от военен съд. И той ще бъде застрелен. И всички негови поддръжници, настоящи и минали, ще бъдат разстреляни. Ако не се нуждае от собствения си живот, нека помисли за живота на хората, които е завлякал в блатото. Бери и неговите помощници излязоха. Сталин стана, мина през кабинета Ежов също стана, но Сталин му направи знак да седне. Колко? Но хората наистина ще могат да доведат до съда? 16. 8 от тях струват нещо. Ухили се Сталин. Останалите не струват нищо. Останалите са изпълнители, каза Ежов предпазливо без значение как чува отговора му, Сталин продължи. Докараха почти 400 души, но само 16 успяха да се измъкнат. Добра работа, няма да кажеш нищо. Ежов отлично разбра, че тези опреци са насочени към ягода, той също разбра, че Сталин чака реакцията му на думите му, но каква реакция все още не е усетил. Миронов и Молчанов са добри работници, особено Миронов, продължи Сталин. Но те са формалисти, Куки протокол за тях всичко. Защо протоколът е всичко за тях? Те искат да се застраховат с протокол, в който случай да се оправдаят с протокол да излязат сухи от водата. И в случай на какво? Пита се. От какъв случай се страхуват? Падането на съветската власт. Е, ако съветската власт падне, тогава те ще бъдат обесени първи, те няма да бъдат оправдани с никакви протоколи, никой няма да погледне в техните протоколи от какво се страхуват, смяна на партийното ръководство? В този случай те се застраховат. Очевидно е, че в този случай те се застраховат. Особено те са хора от горски плодове. И ягода се надява на смяна на ръководството. Сигурен съм в смяната на ръководството. Сталин се приближи до масата, приближи столовете до нея, на които току-що седяха ягода и неговите помощници. Но нека проведе този процес, няма нужда да му пречите. Той обаче трябва да подготви следващия в този процес. На този процес трябва да се сложи край на Зиновиевците, на следващия, на троцкистите. Нека назоват имена. Имена, имена и още веднъж имена. Те трябва да разберат. Колкото повече видни хора от троцкистите назовават, толкова повече се засилва тяхната версия за троцки, толкова повече помощ ще окажат на съда. Толкова повече шансове имат да спасят живота си. Повтарям, имена, имена, още имена. Колкото по-голямо е името, толкова по-добре. Мисля, че трябва постепенно да вземете разследването в свои ръце. Зрънцето е ненадежден човек. Но, повтарям, този процес, процесът на Зиновиев и Каменев, той трябва да доведе до края.